Слава да бъде на името ти, Всемогъщи Боже, благодарим и ти, че ни подари днешния ден. Благодарим и ти, че ни събираш на молитва. Господи Исусе Христе, благодарим и ти за Твоите обещания, че ти ще бъдеш посред нас със Твоя дух. Благодарим и ти, Душе Святи, че ни доведе тук на богослужение да се срещнем с Всемогъщия Бог, да прославим нашия Бог, да хвалим нашия Бог, да четеме вечното Божие Слово, Бог, което има дух и живот. Амин. Слава да бъде името ти. Благодарим и ти. Благодарим и ти за светлината, за топлината, за въздуха, за водата, за храната, за подслона, който имаме, за това помещение, за отоплението в това помещение, за всичко, за всичко, за всичко ти благодарим, Господи. Молим и ти, бъди между нас, благослави ни, ръководи ни и пази ни. Господи, живеем в усилни времена, наистина времената са усилни. Ние те молим да се измириш над децата на Украина. Чух, че 500 000 деца са напуснали родината си. Половин милион деца, Господи, избити са. Над 120 дечица, моля те, вразуми ги тия войнолюбци да спрат това безумие. Да спрат да се помират като човеци, да си помагат, не да се избиват. Молиме те, спри това безумие, спри тая война, Господи, и не допускай огъня на войната да мине и към България или към друга, или към Румъния или към друга държава. Моля те, Господи, спри тая война, вразуми ги ти управници. Не виждат ли, че деца загиват, страдат деца, жени и старци, разрушения, бедствия. Господи, вразуми ни и нас да не одобряваме делата на тия, които вършат зло. И ето ти си казал, как ще ги познаеме. Ами по плодовете им ще ги познаеме, Господи. Да, Господи. По плодовете се познават. Ти си казал какво трябва да искат християните. Мир. Мир на близки и далечни. Това е Твоята заповед. Амин. Не си казал война на близки и далечни. Обявете война. Молим и Ти, Господи, упази народа ни да не лети, защото мнозина, ето, обаждат ми се по телефона, сестри особено, ще си загубят душите, защото оправдават убийства, оправдават разрушението, така им се пада, но тогава, Господи, и ти ще кажеш, и на вас така ви се пада според делата ви. Ние знаем, че всички сме грешници и руснаци, и украинци, и българи, всички сме грешници и едно знаеме, Господи, че всичко идва от греха. И затова те молиме, прости греховете ни, подари на този наш народ покаяние. Да им вика милост, Господи, ти си готов да простиш греховете ни и да ни опазиш. Молиме те, Господи, благослови това събрание, благослови ни като личности по-отделно. Благослови домовете ни. Молим и те за тия, които са болни, които страдат. Особено те молим и за брат Янко, който е в много тежко състояние. Благослови брат Янко и цари Белия Мудров. За Мирослав те молим и цари го и помилвай го. И другия, кои има, които са болни от грипове, от коронавируси. Смамри тия бесове да напуснат телата и домовете им и те да бъдат развързани, освободени и царени. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, Господи, и дай ни благодат за хваление, за молитва, за говорене и за слушане и най-вече за изпълнение на Словото Ти, за да не бъдеме от ония, които строят на пясък, от ония, които слушат и говорят, но нищо не изпълняват, а да бъдеме от тия, които внимателно се вслушваме в Божието Слово, и се стараеме да го прилагаме в живота си, за да не бъдеме забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на дело. Слава да бъде на името ти, благослови ни и с нас, и в нас остани, Душе Святи, и те молиме ти,
да ръководиш това събрание. Благодарим ти поклон на святото ти име, свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. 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 Значи, като каза войната да не дойде в България, чувам, слушам молитвите. Амин. Слушам молитвите. За брат Мирослав. А не се отклонявам ни на ляво и на дясно. И той е облъчен, аз наричам това, всичката лъжива информация така ми идва. Облъчен като радиоактивно облъчване. Облъчване, а това облъчване е брат тогава е на удар в кръвта. А кръвта, бива да кажа, че кръвта е живот. Ето какво се получава. Тези, които казват така им се пада, едното яга ги бие по гърба. Ами, вижте, кръвта, нали преди да стане тая война, аз сънувах сън, че нещо е свързано, че сме с Димчо на някакъв покрив и сме на някакъв такъв. И той ми каза, дай ми една банкнота. И аз му давам, барам си портофела и гледам наредени банкноти, вада една банкнота и на нея пише 125. И я дава. И тогава той я дава на някакъв мъж, обаче това мъж е в гърб, го вижда много властен, силен. И той казва, слизайте. И ние слизаме в някакви мазета. И мазетата, пода на мазетата в кръв. И стените в кръв. И тая кръв се изпарява нагоре. Едно, второ, трето, четвърто, пето мазе и ние накрая излезахме на улица. Това беше съня. 125. Сега, вчера съобщиха, че са убити 121 деца във войната. Кръвта на тия деца вика нагоре сега към Бог. Да. И Господ сега, какво ви правиха тия дечица? Защо убихте си? Ами заповед, стреляй по блоковете. Проклятие. Така че нещо, не знам това 125, може би Господ ще ги види и да се вразумат да спрат това безумие. Да разрушават сгради, разрушават, налагат се, Господ да ги вразуми. Но голяма част от християните слушат, повтарят и се запечатват към тия, които одобряват война. И после ще пищат. Защото сега това за нас е изпитание. За нас е изпитание. Който ще да е нападнал, който ще да е убиеца, не може ми. Писанието казва не убивай. Край. Не убивай. И сега, понеже ходите по другите църкви, вече чувам по църквите, че пастирите проповядват, ако се наложи, ние християните трябва да вземем автоматите и да воюваме за България. Съгласни ли? Ако нападнат България... И какво ще прави? Ако нападнат България, те ще те мобилизират. Нали? Жените няма да ги мобилизират, сестрите. Нали? Но искам това да ви кажа. Господ ни изпитва сега. Сега ни изпитва какво ще направим? Как ще постъпим? Злобеви ли сега? Какво искаме? Какво иска Бог? Молитва, милост Господи, вразуми ги ти управници. Иска и праведен живот. Сега, и това, което ми е открито на мене, масово по медиите се гърми и се лъже, че Зеленски бил обратен. И братя и сестри идват при мен и ми казват, той е такъв педал. Обаче аз ви казвам това, което аз съм сънул. На Зеленски не му помага Европа, защото не признава Истанбулската конвенция. Ако той е такъв, ще... Нема ли да я признае? И той ще я признае веднага. Ама знаете ли вие, че е такъв? Вие, които ми пишете, ми се обаждате и говорите. Видехте ли го? Особено па сестрите. Да, за съжаление и братя. Той е такъв. Не дейте да говорите това, защото тая дума може да ви вкара в ада. Един министър, един президент на една огромна държава, 45 милиона народ и вие тиха, той е такъв. А откъде знаеш? Какво е това? Лъжците къде ще бъдат? По-добре.
Нещо, което миналия път говорихме, когато нещо не го знаеш, който и ще да ти го казва, пастир, владика, папа, патриарх, казва и не знам. Специално за такива клевети. Не знам. Не знам. Защото зависи от това, на коя страна заставаш. И сега това е минава тая така вирушка, за да бъдем изпитани. И ние ще бъдем изпитани. И сега, когато чуваш, 500 000 деца са напуснали децата, половин милион. 120 деца са убити. И ти казваш, еми така им се пада. Нали? Като кажеш така им се пада, къде отиваш? Извън върху. Къде отиваш? Който казва. Така им се пада. Това е безумие. Исус казва, управителите и царете мислят за суета, мислят за войни. Вие не дейте тъй, вие не дейте. А вие търсете мира с всички човеци, доколко зависи от вас. И онова освещение, без което никой няма да види лицето на Господ. Добре, сега ще пееме, нали? Да. Казвайте. 14. Кой? 14. Боже, отвори вратата. Боже, отвори вратата. Yeah.
Да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, такъв ще бъдете съдени. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. А защо гледаш сламката в окото на брата си, пък гредата в своето око не усещаш? Или как ще кажеш брато си, чакай да изведа сламката от окото ти, а пък на твоето око има греда? Лицемерецо, извади първо гредата от окото си, и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брата си. Не давайте светинята на псетата и не хвърлите бисерите на свините, за да гоне бисера си на свините, за да го не стъпча с краката си и като се обърнат да ви разкъсат. Искайте, ще ви се даде, търсете, ще намерите, хлопайте, ще ви се отвори. Защото всяко, който иска, получава, и който търси, намира, и на того, който хлопа, ще се отвори. Има ли помежду ви човек, който кога му поиска син му хляб да му даде камък, и кога поиска риба да му даде змия, и тъй ако вие, бидейки лукави, умеете да давате на чедата си добри деяния, колко повече вашият Отец небесен ще даде блага на ония, които му искат. Проче всичко, което искате да правят вам човеците, също правете и вие тя, защото това е законът и пророците. Влезте през тесните врата, защото широки са вратата и пространен пътя, който води към погибел, и мнозина са, които минават през тях, защото тесни са вратата и стеснен пътя, който води в живота, и малци не ги намират. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, а отвътре са вълци и грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозди от тръни или смокини от репей? Та и всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове, нито лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсичат и хвърлят в огън. И тъй, по плодовете ще ги познаете. И всеки, който ми казва, Господи, Господи, не, всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно. А оня, който изпълнява волята на Мой Отец Небесен. Мнозина ще ми кажат в оня ден, Господи, Господи, не в Твое ли име
пророкувахме и не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име много чудеса правехме. И тогава ще им кажа открито, никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И тъй, всеки, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къщата на камък. И заваля дъжд, и придоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който си загради къща на пясък. И заваля дъжд, придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя рухна, и срутването й беше голямо. И когато Исус свърши тия думи, народът се чудеше на учението му, защото той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците и като фарисеите. Амин. Да, може да се. На много други места въпросът за съденето също е записан и ние трябва да запомним тия думи, защото са много важни. Не съдете, за да не бъдете съдени. Обаче, показваха преди, всички българи сме специалисти по всичко и за съжаление сме и добри съди. Знаеме, съдиме, без да сме видели, без да сме изследвали нещата. Чуваме нещо и почваме да съдим. В Лука също Лука е записал думите на Господ Исус Христос: не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и не бъдете, няма да бъдете осъдени. Прощавайте и простени ще бъдете. Прощавайте и простени ще бъдете. А апостол Павел пише до римляните: и тъй, не извиняем си, о човече, какъвто и да си, който съдиш, защото с какъвто съдиш, други го с него себе си осъждаш, понеже ти, който съдиш, вършиш също. И в 1 Коринтяните отново апостол Павел пише 4 глава. Проче, за нищо не съдете преди време, докле не дойде Господ, който и ще изнесе на виделина тайните на мрака и ще извади наяве намеренията на сърцето. И тогава ухвалата ще бъде всеки му от Бога. Защото с какъвто съд съдиш, такъв ще бъдеш съден. И защо гледаш сламката в окото на брата си, а гредата в своето око не усещаш? Забелязваме недостатъците на хората, забелязваме грешките на хората, забелязваме поведението на хората, а нашето, и някой е казал, нашите грешки, нашите грехове, нашите неправди ги носиме на гърбовете, за да не ги виждаме и да не ги коментираме. А чуждите грехове и чуждите грешки са ни тук пред очите, да ги четеме, да ги гледаме и да ги коментираме. И коментираме грешките на църкви, на деноминации, на патриарха, на владиците, на пастири, на свещеници. Виждаме на политици, на президенти, на министър-председатели, виждаме греховете и ги коментираме. А какво трябва да правим? Да се смиряваме. Да се смиряваме. Как да извадим гредата от своето око? Казваше им: обърнете внимание на това, което слушате, защото с каквато мярка мерите, с това ще ви се отмери и ще се прибави вам, вам, които слушате. Давайте и ще ви се даде мярка добра, натъпкана, стърцена, препълнена. Ще изсипят пазвата ви, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Във всяко отношение, не само в говоренето, в съденето, но и преценяваш. Той не заслужава. И он не заслужава. И по-надолу ни съветва да се молиме. Искайте и ще получите. Искайте и ще получите. Не давайте обаче светите неща, или тук е светинята, на псетата и не хвърляйте бисера на свините, за да не стъпчат, да не ги стъпчат с краката си, и като се обърнат да ви разкъсат. И като се обърнат да ви разкъсат. Аз съм ви разказвал, нали, на едно
Възкресение Христово, през нощта бех в Света неделя. Богослужението привърши, но хората на купички, така на купчинки, си запалили свещите и си говорят през нощта и седат около църквата. По едно време се появи един военен майор, мисля, че беше, и почна да духа на хората свещите. И аз отидах при него и викам: другаро майоре, той вика: какво? Не се гаси той, що не гаси. Ха, гаси се, сега ще видиш. И почна да духа. Гаси се, гаси се. И духна свеща на някаква баба. Бабата отиде, запали се от друг свеща и вика: видя ли, че не се гаси? Не може да ги угасиш, бе. И прибрах се вкъщи, легнах си и казвам: Господи, богослужението свърши. Нощното, нали, 3 или 4 часа свършва. Хората стоят около църквата, запали свещи и говорят. Какво ги държи там при църква? Какво ги държи? И както си лежех в кревата и изведнъж стаята ми се освети с една сребриста светлина. Тя просто ме заливаше тая светлина и в стаята ми до мене се появи една много красива, ама като я види човек, нали, красива, в смисъл, изпълвате с възхищение само красотата й. В бели дрехи жена, с син вуал над главата, не син, но светло син, така лек вуал, и до нея Господ Исус Христос. И той се вля в нея, влезна в нея, така се изпълнила, изпълни я и чувам: моята любов ги държи около църквата. Те са като двама млади, които още не разбират, че се обичат, но като се срещнат, не им се иска да се разделят. Разбирате ли какво става? Защо отиваме на църква ни? Защо? Защо отиваме на църква? И като започна да ме изпълна една сила от главата до пръстите на краката и обратно, е така. Ама грамадна сила. И аз тогава извиках, без да знам какво говоря: Господи, иди си от мене, защото съм грешен човек. И видението изчезна, светлината изчезна, видението изчезна, но тая сила продължаваше е така, да ме вюле. И това нещо, което ви го разказвам на вас, го разказах на една група вярващи пред вратата. Радостен, нали, че съм изживял това нещо, на другия ден или след един ден, във вторник имаше ми събрание, неделя беше това, али също понеделник, на вратите на Бачо Киро църквата, и те се посмиват такива. Един брат ми каза: абе, защо си изгонил Господ, бе? Абе, що не му поиска нещо, бе? И викам: какво да му поискам? Ма некоя дарба, вика, голема, да, нещо голема да стане, да си поиска, що си казал, иди си от мене, Господи. И се посмиват такова. А една сестра, Бог да я помилва, се обърна към мене: абе, брат Петре, да не би да си изживял нещо сексуално. Това беше приемането на това откровение. И на другата нощ сънувам, че това нещо съм го написал на едно листо, нали, какво съм видял, какво съм чул, и го давам на братята и сестрите на вратата пред Вачо Киро, които гърмат, че те са за дарбите, за виденията, за откровението. А точно пред вратата на улицата е една локва кал. И те го хвърлиха там в калта и го стъпкаха и го смачкаха. И го смачкаха. И не е само това. Когато Господ ме призва и каза: излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Народа загива от липса на знание. И когато ги говоря тия неща, нали, на той е пастир, на он е пастир, ами ти нещо не си добре, нещо ти се присънува, не знам какво. Единствения пастир и единствения, който ми подаде ръка, беше Димитър Куличев. Димитър, нали, след като чух аз тия думи, говори на този народ, защото народа загива от липса на знание, ми беше казано: днеска ще те повикат в един дом, една жена умира, помажи я, за да и царя. Това ми беше първото помазание. И когато аз отидах на
вървех си по улицата там, по край. Долу духалите по улицата вървех и две сестри ме срещат и се смеят. Ха-ха-ха, нещо. Викам, какво си смеят? А ме пита, кънчето ме пита, къде може да го намерим брат Петър Велев? И тя е казала ми, ето го иде по тротоара срещу теб. Какво има? Братовчетката на мъжа ми умира в тежко състояние, изписаха от болница, казаха 2-3 дни и остава живот. Може и да дойдеш да се помолиш. Отидахме, помазаха и тя стана. И оздравя. И след няколко дни призовка да се явя в първо районно управление. Двама следователи от държавна сигурност ме чакат там и казват, абе, ти да не си владика, бе. Абе, на тебе кой ти е дал право да помазваш? Кой ти е дал право на тебе да помазваш? Викам Бог. Викам Бог, бе, то няма Бог. Викам, има. Кой е цели? Кой цели Цветан? Ми, ти имаш някакви такива енергии, вика, ще ти дадем тук литература, Лазарев, не знам кой си там, и почваш, вика, като ще станеш като Кашпировски. Викам, няма да ви мине номер. Но, не само в държавна сигурност, но и почват, идват при мен хората от Бачокиро, казват, пастирите казаха, Петър Велев, не му вярвайте, не му позволяйте да ви помазва и така нататък. И тогава Куличев научи, Димитър Куличев научи, но тук имаше един Кирил Йотов се казваше, дали го знаеш, сестър Кирил Йотов, пастир Кирил Йотов, и казва, брат Петре, на колко години си? Викам, преди няколко дни навърших 50. В първите християни, когато един мъж, който има директно ръководство от Святия Дух и има видение и съновидение и Господ го ръководи и навърши 50 години, се обявява в църквата за презвитер, за старейшин. Ти си старейшин. Помазвай, нема да питаш никого. Нема да питаш Мико, щом жената оздравяла, не се плаши, остави ги. Те нали са я помазали, защо не е оздравял? Нали са я помазали тия специалистите? И тогава Куличев, нали, каза, ела тук в нашите събрания, ела с мене, ходихме в няколко села, молихме се из Южна България, си спомням няколко села, и накрая ме заведе в една неделя в Самоков и там в Самоков ми даде думата амвона, започнах да пропадам неделя в Самоков и там едно момче Иво, което идваше, беше нямо, на 7 години мисля, че беше. Не съм се молил, аз съм се молил за него, благослови го Господи и цири го Господи, но директно за него, така да съм полагал ръце, слизам от амвона и то ме посрещна на пътеката и ме прегърна така. Прегърна ме и ме гледа с едни очишки, но едно хубаво мученце. И аз го попитах, Иво, обичаш ли Исус? И то каза, да, ама с цяло гърло. И гърмна църквата и му проговори. И започва да си говори нормално, неговите роднини напълни си църквата, те го познават хората. И тогава обаче, тогавашното ръководство на Конгрешанската църква изпрати Димитър Шишков дома у нас и ни кажи на Петър Велев, че не може повече да проповяда в Конгрешанската църква, а нема право да проповядва и в другите, в Божия църква и в 50-та църква. Викам, а за Конгрешанската ще се покоря, нали? Щом ръководството казва, ние трябва да се покоряваме на ръководител. Тогава ме извика Костадин Бранков, казва, идвай в Самоков, в 50-та църква. Започнах да хода в само 50-та църква. Там имаше едно момиченце Сашка, което беше сляпо, или както сега казват, незрящо. То беше ослепяло, беше виждало е, но майка му го е проклела. Проклела е, нали, да ослепееш и той е ослепял.
И втори човек срещам в Батистската църква, една сестра, баща я е проклел и казал на моето погребение да си сляпа. Когато ме погребават и да не видиш моето погребение, да си сляпа. И наистина, веднага след като той почина и аз ослепях. Майчина и бащина клетва. Деца, внимавайте. Майчина и бащина клетва. И какво стана? Молихме се, майката се покая, краднала е там от мястото, където е работила, луканки, не знам кой е краднала, покая се, обеща, че няма да краде. И един ден не се молиме. Аз си говорил да моля и тя, както е в... седнала там в църквата и за нас почна да крещи и да вика. Така беше прозорец от тая страна. Виждам, виждам, виждам! Едно, две, три, има три стълба по улицата. И те наистина са стълба насреща е друга улица. Обаче прогледа черно-бяло, виждаш само черно и бяло. Но след около един месец почна да вижда и цветовете. Но и от 50-ната църква ми казаха, не можеш да ходиш, вика, повече в само когато да проповядаш, защото си казал, че Мария е света Богородица. Голем грех съм извършил. Коя е тая Мария, бе, братя? Коя Мария? Мария от Подуен или Мария от Пусманци? Коя Мария? Еми майката на Исус. Еми кажете каква е тя. И така, мисълта ми е, че не може да се угоди на хората, но когато... Защо ви казвам това? Защото ако Бог започне да ръководи някой от вас, директно да го ръководи, няма да ви приемат. Няма да ви... Те си имат доктрини, те си имат устави, няма да ви приемат. Кой си ти, бе? Къв си, бе? Кво си завършил? Васко и Петко започнаха да превеждат и царени чрез вяра в Англия, на английски език, и отишли да говорят с некъде, некъде да бъде издадена на английски език. Една част, примерно, една трета от книгата или нещо да бъде издадена. И навсякъде всички издателства са ги питали. Той е Петър Велев, какво богословско образование има? Къде е завършил? Еми не е завършил. Бог го води, Бог го... не може. Трябва да има завършено богословско образование и тогава ще му публикуваме книга. И те ми се обаждат, какво да правим? Викам, спирайте, не се занимайте. Не се занимайте. А когато Господ, дава ли Господ на такива, които са завършили богословско образование? Давай, и на тех им дава. Но ако те почнат да говорят това, което Бог говори, и тех няма да ги чуят. Няма да ги чуят. Защо? Какви са тия хора? Какви са? Които не искат да чуят. Те искат да слушат това, което те кажат, нали? Това, което фарисеите кажат, това, което те са научили и разубрили. И ако Господ открие нещо, тогава казват, ние теб не може да те слушаме. Затова, ако Господ ви говори директно и виждате, че вие говорите на некои пастири, владици, свещеници и те се подсмиват, млъквайте. Млъквайте, защото ще ви изгазват и ще ви разкъсат. Вижте къде са тръгнали. Затова, какво престъпление е станало, че тая умираща жена е изцерена. Тя живя 5 години и след петата година я говорим и за тия фармацевтичната мафия, нали, дойдоха лекарите и казаха, трябва да се съгласиш, че ти никога не си била болна от рак. А тя казва, на всички болнични листове, на всички епикризи пише карцином. Какво е карцином, Панчо? Рак. Написаха, никога не е била болна от рак. Веднага рака се върне и за половин месец и отнесе.
Ма тя се съгласила. Разбира, а тя се съгласява. Защо не искат да бъде изцерено от Бог? И за да не се слави Божието име. Да не се слави Божието име. И за това ние казваме, за тия, които са изцерени от рак, не бийте барабана, прославяйте Бога, без да им обяснявате. Молихме се на Бога, Бог ни изцери. Край. Бог ни изцери. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всякой, който иска, получава, и който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. Има ли помежду ви човек, който кога му поиска син му хляб да му даде камък, и кога поиска риба да му даде змия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате на чадата си добри даяния, колко повече вашия Отец Небесен ще даде блага на ония, които му искат, които му искат. Лука обаче е разширил малко това. Тези думи, може би ги е чул малко по-различно и някой казва, ето има противоречие. Нема противоречие. Вие ме слушате, един от вас утре там, като заговорите, ще кажете, че това сте чули, а друг казва и това чух, още малко, чух още нещо. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото всеки, който иска, получава, и който търси, намира, и на того, с който хлопа, ще се отвори. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък, или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба, или ако поиска яйце, ще му даде скорпия. И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри деяния на чадата си, колко повече Отец Небесни ще даде Дух Свети на ония, които му искат. Тук потвърждава за това, за кръщението със Святия Дух, за което много богослови, професори, академици казват, че когато се молиме за Святия Дух да ни изпълни, да ни кръсти Святия Дух, се кръщаваме с лъжливи дух. Разбирате ли? Богослови твърдат го и го пишат и говорят, че хората, които искат да бъдат кръстени Святия Дух, се кръщават. Е, на кого да вярваме? Ще ни даде ли Господ? Господи, изпълни ми с силата на Святия Дух. Душе святи, дойди, води ме, изобличи ме, и той, и ще дойде дявол, така ли? Ще дойде дявол и той ще ни изобличава. Защо? В една имало някакво предаване, сега ще има едно много големо свидетелство на една сестра. Аз не съм го слушал, но брат Димчо го е чул. Една сестра от църква баптистка ли каква е там, ще каже едно свидетел, излиза сестрата и казва, брата и сестри, аз се отказвам от кръщението със Святия Дух. Много голямо свидетелство. И какво е това? Какво е това голямо свидетелство? И каквото поискате от Отца в Моя име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Но апостол Яков казва, как да иска. Да проси с вяра и никак да не се съмнява, защото който се съмнява, прилича на морска вълна, издигана и размятана от вярва. Ще ми даде Господ, но може и да не ми даде. Ще ми даде Господ, но може и да не ми даде. Слушах едно предаване по телевизията, проповедникът казва, американец някакъв и казва, превеждат му, когато просите, когато се молите и искате, вярвайте, но не бъдете напълно уверени. И как да вярваме и да не сме уверени? Вярвайте, вика, че Бог може да ви отговори, но може и да не ви отговори. Така ли е? Така е. Ама ние трябва да вярваме, че ще ни отговори. Какво казва тук апостол Яков? И не се съмнявайте. А така говорят, съм чувал такива, такива светски приказки, нали? Вярвай, но съвършено убеден не бъди. Вярвай, но съвършено убеден не бъди. Това е духа на този свят. Да ми прощава тоя
американски пастир, дето Благовест Велев го е познал, там да говори, казва, но не бъдете напълно уверени. А какво казва Исус? Ако имате вяра колко синапово зрънце, ще кажете на тая планина и тя ще измести. Искайте и ще ви се... И вярвайте, когато искате. Вярвайте, че ще ви го даде. И не се съмнявайте. А който се съмнява, какво значи вълна? Размятан. Ту насам, ту насам. Ту вярваш, ту не вярваш. Ту вярваш и такъв няма да получи. И по-натам вървим. Проче всичко, което искат да правят вам човеците, същото правете и вие там, защото това е закона и пророк. Каквото искате хората да правят на вас, правете същото и вие на тях. Искате хората да ви помагат, помагайте и вие. Искате хората да ви дадат път, давайте път и вие. Каквото искате хората да правят на вас, това правете и вие на тях. Защото тесни са вратата и стеснени пътя, който води в живот и малцина ги намират. И малцина ги намират. Подвизавайте се, в Лука казва, 13 глава, подвизавайте се да влезнете през тесните врата, защото казвам ви, мнозина ще поискат да влязат и не ще смогнат. И не ще смогнат. Това се отнася за нас християните. Не може да вървиме и в широкия път, и в тесния път. Разбирам, особено младите, на тех им си иска, нали, да се возят на хубави лимузини, да посещават известни скъпи ресторанти, да пътуват, нали, на почивки по островите, по морето, по чужбина и като се върнат да разказват на приятелите си как хубаво са прекарали, казвам ви, истината. Бог е допуснал да бъда на такива банкети. Банкет в Одеса, на който присъстваха представители на съветското правителство. Адютант на Сталин, директора на търговската промишлена палата на съветския. Банкет. Ядене, пиене, нали, плодове, речи, не знам какво. Но там се чувствах като смачкан. Макар, че ми дадоха думата и те се опулиха, викат, напиха се, братушките се напиха, нали, те не пият като българите по глътка, ами стаканчета и стакан. Искаме реч от рабочий клас. Некой работник иска да каже, има ли тук работник? И моя директор вика, има, ето, той е монтьор от завод 6 септември. Всички празнуват, обаче има един работник. И искаме да чуеме реч от него, слово. И аз викам, аз ще ви оправя сега. Викам, ние в България от деца ни учат, че вие руснаците сте измислили абсолютно всичко. Примерно, викам, братята Райт, първи полетели, обаче преди Райт имало един Пълзунов, дето направил самолет, ама царя не му позволил да го изправи, значи Пълзунов е преди него. Не, Пълзунов е за парата ми. А Джеймс Уат измислил, викам, в училище, викам, учителя ми казва, че Джеймс Уат е измислил парната машина. Обаче, преди Джеймс Уат, Пълзунов е направил, вика, такава парна машина, обаче цара не му е позволил да я пусне в производство. Това така, така. И вие, викам се, всички откровения и така нататък сте ги измислили. И те изведнъж изтрезнеха и ме гледат така опулени и се чудат какво става. Викам, вижте какво, ние не вярваме, че всичко вие сте го измислили. Един е измислил едно, един руснак е измислил нещо, един англичанин, друг, един българин и той е измислил нещо. Да, и ние нещо сме. Но ние сме братски народи и трябва да се обичаме и да се уважаваме, а не да се перчим кой е по-голям и кой е по-велик. И те мълкнаха и настана тишина в зала. И става...
началника на Търговската палата на Съветския съюз и казва: товарищи, другаря Ленин е казал, ще дойде време, когато работника, вика, ще бъде като дипломат и ще става и ще говори, вика, на международни, вика, такива. И те почнаха да ръкопляска, дигна се гюрунтията, но ви казвам, чувствам се като смачкан там. Бях на банкет в Белград, Авала се казва Хълма, на Панаира в Белград. От левата ми страна стои адъютант на Тито, от дясната ми страна стои партизанин, някакъв партизанин български, някакъв директор е там. И си говорят над главата ми пред мене, а аз съм смачкан между тях. Не дейте да мисля на тия банкети. Освен това аз не пия. В Русия ме карат да пия. Ма как мога да напиеш? Аз тогава имах наистина, имах проблеми с бъбреците. Обаче обърках вместо бъбреци, казах желудък. А желудък е жлъчка. И ти ви, жлъчка боли много. Не го карате да пия. Моля ви. Наистина ме имах проблеми с бъбреците, но и не пиех, викам, аз не пия. Нема, мола, ти не ни обичаш, трябва да се чукнеш с нас, трябва да се поздравиме, трябва да пинеш. Еми, аз ви обичам, викам, ама не обичам водката. А вие си обичате водката, ама аз водката не я обичам. Разбирате ли? Натискате там да пиеш като тех, да си като тех. И не дейте да им завиждате на тия, че където са по банкетите, където ядат и пият, вие те ядат и пият и после, айде, тук боли, там боли. Тук боли, там боли. Страдалци. И не мога да замена нито едно такова посещение, нито един такъв банкет с това, което съм изживял в кухнята, когато се освети кухнята ви и до мен да стана Господ и тая светла, в светло облекло жена, за която някои православни казват, че е била Света Богородица, а някои протестанти казват, че това е Христовата църква. Аз няма да споря коя беше, каква беше, но такава е неговата църква. Без петно, без недостатък, такава иска да бъде и той е в църквата си. Той е в църквата си. И за това стоят около църквата и не искат да се разделят. И за това, когато се събереме двама, трима, пет души християни и моя цяла ложа да си стоиме и не може да се разделим. И не можем и да се разделим. Това е причината. Защото кой ни обединява? Божия дух. А тия, които занемеряват събранията, които казват, аз сам ще си се моля, аз сам си чета Библията, аз сам. Не става сам. Не става, ще изсъхнеш. Ще изтинеш сам. Бъди абсолютно сигурно. Ще изтинеш. Ще почне да не ти си чете точно Библията. Нали вчера четах. Ще почне да не ти се моли. А тук то не е само молитвата. Тия песни, които ние пеем, ние хвалим Бога. Нашия дух се освещава. Нещо става с нас. Това е Божие Слово. Не преставайте да се събирате. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Как ви очиства? Не знам. Не знам. Но казвал съм ви за дедо Иван от долу към Марти. Дедо Иванове, разбираш ли там какво пее свещеника? Но винаги си редовен на църква. Не бе пешо, не разбира вече аз, вика съм като една кошница, дето не държи вода, обаче забравям. Но като излезе от църквата, ми е леко, леко. Леко ми е, излезе от църквата, тръгвам си и ми е леко. Защо му е леко на дедо Иван? Защото се очистил, осветил се, очистил се. Така и ние. Не забравяйте, не преставайте да се събирате, търсете общение с християните. Нема да го намерите в ресторанта, нема да го намерите в кръчмата. Не дейте да им завиждате, те ядат и пият, тия грабят, тия се натруват. Нека си ядат, нека да си пият.
Нека да се ядат и да си пият. Но бъдете сигурни, че няма да усетите това присъствие, което е присъствието на Святия Дух. Влезте през тесните врата, защото мнозина ще искат да влязат. Ще искат да влязат и няма да могат да влезат. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа и отвътре са вълци-грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от трън или смокини от репи? Всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове, нито лошо дърво да дава добри плодове. Просто не може. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и хвърля се в огъня. И тъй, по плодовете ще ги познаете. И така в Първо Йоаново четеме. Възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете, дали са от Бога, защото много лъже пророци се явиха в света. Това познавайте Божия дух и лъжливия дух. Всякой дух, който изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, е от Бога. А всякой дух, който не изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сте слушали, че иде, па и сега е вече в света. Тук влизат всички. Исус е велик учител, Исус е велик вожд на човечеството, Исус е... Но Син Божи ли? Не, не е Син Божи. Кой е този дух? Духа на Антихриста. Духа на Антихриста. Ние си имаме една практика, когато дойде, идваха у нас хора да се молиме, а и тук много хора идваха, 84-та и 2-та и 3-та и 4-та година. Тук ставаха много изцеления в този салон. Идваха от Варна, от Бургас, от Силистра, от некъде, от Монтана, от Враца. И някой път се молим и виждаме, че нещата не върват. Спира ми се молитвата. И сега продължава. Моля се за някой човек и молитвата ми спира. Не мога да му кажа името. Не мога да го кажа. Искам да кажа благослови Иван или Димитър или някой друг. Не мога. Край. Отнема ми се името. Нещо този човек е сгрешил. Нещо е попаднал на духа на Антихриста. И тогава тия хора ги питах, повтори след мене, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах и в неговите рани аз съм изцерен. И той почва, кръвта на Исус ме изцерява и се обърква и нищо не може да каже. Не може да го каже. Идват едно семейство от Монтана, си спомням, баща, син, съпругата му, снаха му. Нито един не можа да каже това изречение. И е тук, пред вратата на църквата, един пастир и свещеник, Бог да го прости, той си премина, той е много по-млад от мене, говореше и проповядваше на младите, бяха се събрали около него, че блудството и прелюбодейството не е грях за смърт. Петър Веле вика, говори глупости, това е Стария Завет, блудството и прелюбодейството в Новия Завет не са грехове за смърт. Аз съм зад гърба му и го слушам. Пана го за врата така, обърна го и казвам, кой е твой спасител? А той почна да говори, че е Самсон. Самсон вика, ходи при една блудница там, нали, филистимка, и Святия Дух не го напусна. Той отиде и скърти портите на филистимския град, занесе ги горе на хълма и Святия Дух не беше го напуснал. Не, не е точно така. И аз го завъртях така и казвам, кой е твой спасител? Самсон или Исус? За да му кажа какво казва Исус. И той само каза, и кой е твой Исус, бе, човек? Самсон, кой е твой спасител? Самсон или Исус? Исус казва, само ако погледнеш жена и я пожелаш сърцето си, вече си превъдействал с нея. А ти ми говориш тук, че може да си спиш с 10 жени, една след друга, това е разнообразие в любовта.
И той и, викам, какво става? Пастиро, какво става? Ами, епилептичен припадък. А защо идва той епилептичен припадък? Защо? Защото проповядаш. Той продължава обаче. Ами, Бог каза на пророк Осия, вземи си жена, блудница и доби чада от нея. Защо каза на пророка да го направи? Еми ето, той не е изгрешил. Има причина. А на теб каза ли ти да ходиш с блудница? Каза ли ти на тебе го? Защо? По-натам пише защо. Защото земята се разтле от блудство. Затова вземи си жена и придоби чада от нея. И наречи, ще ти се роди дъщеря, непомилвана. Непомилвана. Защо е непомилвана? Защото майката е блудница. Ето ги тия лъже учители, лъже пророци, ние така ги разкривахме. Повтори след мен, кръвта на Господ Исус Христос, кръвта и до там. И не може. И тия, които беха дошли от Монтана, едно по едно ги карам да го научат. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах. Повтаряйте, повтаряйте, повтори. И в неговите рани аз съм изцелен. Айде, пак го кажи сега. Кръвта на Господ Исус, неговите рани и не може. Защо не може? Защото в него е духа на Антихрист и той не е съгласен. На никаква цена той не е съгласен кръвта на Исус да го очисти. Не е съгласен. И затова тия хора, които проповядват, да ме чуят, пастири, проповядват. Тия 50-ти от Божия църква, които викат кръвта на Исус да ме очистват, се кръщават с такива лъжливи духове. И такъв един проповедник, на халите го слушам, тия, които викат кръвта на Исус да ви очисти от всеки грах, кръвта на Исус да ви очисти от всеки грах, вика се кръщават с лъжливи духове. И аз, вика, имах видение, че духовете им се бият. Боксират се и се бият. Духовете им се бият. Аз трябваше да му кажа, обаче, не знам, отминах го. Викам, какво ще се разправя? Заминавам си, като повървях малко, Святия Дух ми проговори. Тоя човек чете кръвта на Исус за нечиста. Няма да му се прости. Неговия син сега е проповедник в Баптистката църква. Качи се на един покрив, паднал покрива и загина. Кръвта на Исус каква е? Свята, чиста. Може ли кръвта на Исус да кръщава с нечисти духове? Може ли кръвта на Исус да кръщава с нечисти духове? Изпитвайте духовете дали са от Бога. Мнозина ще ми кажат в оня ден, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме? Не в Твое ли име бесове изгонвахме? Не в Твое ли име чудеса правехме? И тогава ще им кажа открито, никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Има ли значение дали живееме в грах? Огромно значение. Или няма значение? Имайте огромно. Или вършим беззаконие. Ако вършим беззаконие, каквито и чудеса да прави, кой да правиме, ще се разминеме с спасението. Ще се разминеме с спасението. Идете си, повтарям го да го чуят и дето не са го чули. Аз вярвам, че Юда Искариотски също е вършил чудеса. Исус каза, раздели ги по двама. Идете, проповядвайте Царството Божие. Болни целявайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте. Даром сте получили, даром давайте. И Юда Искариотски, с още един от апостолите, е проповядвал Божието царство. И е възможно да е полагал ръце и да са били изцерявани хора. Дали? Юда е полагал ръце и изцерявани хора. И той е апостол. Апостол, изпратен от Бога. Обаче след това, какво ще стане? Надяват се братята адвентисти, казва Исус, като е влезнал в ада и извадил всички Юда Искариотски, негове, и той е в небето, и той е
И той в рая, Юда Искариотския. Исус какво каза за Юда? По-добре беше той човек да не беше се раждал. Толкова жестоко голямо ще бъде наказанието. Ама той не може ли да му помогне? Вървехме. О, тогава беше заимо в тая улица с едни младежи от 50-та църква. Един се обърна към мен и казва: защо Исус Христос не е промислил за спасението и не е направил нищо за спасението на един от учениците си? И аз го попитах: за Юда Искариотски ли става дума? Да, направи, викам, всичко направи. Когато Юда ги доведе да го арестуват, Исус излезна напред и каза: кого търсите? И като каза кого търсите, те се дърпнаха назад и паднаха. И втори път ги пита: кого търсите? Ако търсите мен, аз съм. Ако търсите Исус, аз съм. Но те ги оставете да си отидат. Защо трябваше Юда Искариотски да отива и да го целува, като всички разбраха: ето, аз съм. Аз съм. Той се предаде. Какво трябва да правим и ние, когато дойдат да ни предадат? Аз съм. Ето, аз съм Петър Велев. Тебе нужда да ме целуваш. Аз съм. Но не се заблуждавайте, че наистина Господ е много милостив, много жалостив, но и много справедлив. Когато почина Ангел Динов, пастир Ангел Динов, сестра Мара Димова го сънувала, че дошъл при нея и така за брат Ангеле: как е там? При Исус. А той отговорил: никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Чуйте ме, пастири, Исус Христос е много строг. Много жалостив, много милостив, но и много строг. Много строг. И в тия няколко думи, последни думи, е много важно и е скрита силата на благословение и успешния и победоносен живот на християните. И то се състои в тези думи: всеки, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къщата на камък, на канара. И заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който си съгради къща на пясък. И заваля дъжд, и придойдоха реки, и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя рухна, и срутването й беше голямо. И срутването й беше голямо. Сънувах сън миналата година, мисля, беше некъде, около или тая година, в началото на годината, че се събираме в някаква църква и дойдоха пастири с библиите в ръка и казаха: ще правим нова църква. И започнаха да строят. Донесаха чамови изделени толкова дебели гради, сложиха ги на земята, обаче земята беше пясък. Сложиха други гради и почнаха да градат. И изградиха една голяма зала. И тая зала се напълни с народ. Те започнаха да проповядват, направиха и авон, но моята Библия беше там, на авона. Аз се влезнах вътре и казах: дайте ми Библията. Вземах си Библията и напуснах тая църква, защото разбрах, че тя е построена на пясък. И тръгнах и се озовах на някаква гара. И там ми казаха, че трябва да кача някакви тежести, там да ги закарам на перона,
за да ги качат на влака. И първата тежест я изнесах, сложих я там, качих я на влака, втората тежест качих я, третата тежест обаче той започна да ми пречи, началника на гарата с червената шапка там, почна да ми пречи да не мога да изкачам, да изкача тая тежест. И изведнъж стана нещо, не знам какво беше, гръмна нещо като взрив, и се появиха около гарата и площада много хора, много народ. Много хора. Площада, целият площад беше пълен с народ. И се чу глас. Започва отделянето на житото от плевелите. Започва отделянето на житото от плевелите. И като гръмна тоя глас, изведнъж хората им паднаха кожите, кожата им падна и около 20 души, може би, се строиха един до друг в две редици, около 20 души. Мускулите им, ръцете им, краката им беха железни, а останалите беха ръце, мускули беха като такива изсъхнали, изсъхнало дърво, което го е правило мушиката, такова е готово да се запали и да изгори. И тия, които беха като дървета, беха цялата, целия площад на гарата. А около 20 души беха железните. И тогава тия, които беха дървени, започнаха да викат към мене: помогни ни! Помогни ни! Помогни ни! И аз отговорих: не мога да ви помогна. Построили сте си къщите на пясък. Построили сте си къщите на пясък. Не мога да ви помогна. И сега остава за нас да си отговорим всеки за себе си. Изпълнявам ли Словото Божие? Изпълнявам ли го? Или чита, че то не е толкова важно? То не е важно. Обаче аз мисля, че е много важно. Всички ние до един сме недостойни, понеже има сега такива пък модерни учители. Ние сме достойни, ние сме царе, ние сме такива, ние сме инаки. Всички сме грешници, но Бог иска да изповядаме греха и да го оставим. Да го оставим. Един брат е, съжалявам, че го казвам, но да ми прости той за този сън. Няма да казваме кой е човека, но аз съм слушал, нали, много такива брати и сестри, когато се молим за тях. Те изповядат, казвал съм и тук, хората, които Бог ги изцери от рак, изповядаха пред мен и казаха: имах връзка с една семейна жена. Продължава ли тая връзка? Ами продължава. Искаш ли да живееш? Ами искам. Трябва да прекъснеш тая връзка. Иначе отиваш в ада. Не само, че няма да бъдеш изцелен, но ще отиваш в ада. Правил ли си това? Правил съм. Колко аборта имаш? 3, 4, 5 и така нататък. И Бог ги изцелява. Той, който излъже, умира. Какво трябва да се направи? Признаваш греха и го оставяш. И го оставяш. Но аз ви казвам, този сън, не че искам сега, ако той да ми прости, че го казвам, пред нас с брат Тодор го разказа, но е важно това да се каже, да се каже и да се чуе от всички християни. Защото те си считат, че това не е грех. Пред мен идва и казва: имам връзка с една жена ми. Женена ли? Има ли си имаш? Има. Добре бе. Димитър, нали знаеш? Имам връзка, има човека с една жена. Ма тази жена вика: има ли си? Абе има бе. Е, какво търсиш там при тази жена? Еми тя ме обича. Как ще обичаме? Тя си има семейство, има дом, има жена. Има връзка човек.
И така той бил брат и има връзка с една жена. И Господ Исус Христос му се явява и му показва един коридор от ляво и от дясно стай. И вътре пищат хората. И в дъното на този коридор гори огън. Огненото езеро. Исус го води и му казва: там ще отидеш, ако не прекъснеш тая връзка с тая жена. И знаете ли какво става? Обажда му се тази жена сутрита и му разказва същия сън. Същия сън. Това, което той е сънул, и тя го е. И Исус и казва на нея: ако не прекъснеш тази връзка, ще гориш в огненото е. И слава Богу, че те са прекъснали тази връзка. Но мисълта ми беше: Бог обича ли я тая блудница? Обича я. Той е блудник. Обича го. И какво иска Господ? Ами да им спаси душите. А какво си иска? Да спреш. Да спреш. Правила си го. Спри. Спри, иначе ще гориш в огненото езеро. Колко пъти съм ви казал на този дълщат, дето за това момиче: ужас, ужас, ужас! И умре. Къде е отишло това? Това момиче. На мен е Господ ми откри къде. В ада. Къде отиде той офицер? Задирам жените. Абе спри ме, имаш си жена, имаш си семейство, спри с тия жени. И така, всеки от нас има някаква слабост, вързане от некъде, от нещо. Спирайте. Спирай греха, братко и сестро, защото времето е късо и ще дойде Господ и ще каже: започва отделянето на житото от плевелите. И ще дойде огъня и ще пламне. Железните ще устоят. Кои са тия железни? Които слушат Словото и Бог изпълняват. Кои са дървените? Слушат Словото Божие, не го изпълняват. И не го изпълняват. И сега, когато стават бедствия, пожари, наводнения, и хората казват: защо Господ ме наказа? Защо наводнение ми събори къщата? Ами защото си построил къщата си на пясък. Един ден пътувахме с брат Стоил. Брат Стоил дойде и каза: абе, сънувах сън. Отиде при Петър Велев, взимайте влака и отивайте да проповядвате в Литакол. И викам: тръгваме. А то беше през точно това време, преди Великден, преди Възкресение Христов. Качихме се на влака, сядаме ние в едно купе и си говориме за вярата. Идват две хубавици, сядат срещу нас, ние си говорим и те по едно време се надуха в ушаха да се смеят. Смеят. А вие да не сте извънземни, викаме. Какъв Господ, бе? Няма Господ, бе. И аз се обърнах към тая, която започна да говори, и казвам: момиче, искам да ти кажа нещо. Кажи, ти си много нещастна жена. И тя като ревна, като си удари главата в колената, излезе в коридора и другата жена каза: тя наистина е много нещастна. Тя е дошла сега да живее при мене, мъжа я е набил и я е изгонен. След малко идва един мъж, сяда до нас и той ни слуша. А, глупости! Абе, какъв Господ е? Какъв Господ? И аз говоря точно тия думи. Знаеш ли какво казва Господ? Че има хора, които строят на пясък и то с слама. Каква е тая слама? Ами, откраднал си, викам, дървения материал, откраднал си цимента и си правиш къща. Защото един ден аз, като работех първа смена, 5 часа трябва да съм на спирката. И по едно време един колега от завода: Петре, качвай се. Викам: къде си ходил? Абе, вика, ходих за цимент. Ма къв цимент? 5 часа, бе. А ти, вика, не знаеш ли? През нощта. Ама през нощта. Отиваш, вика, на некои строеш, даваш 20 лева, вика, на пазача и товариш колко колата ти може да носи. Ама, приятел, ма това е кражба, бе. Ма нема кражба, бе. Взимаш си, вика, и нема проблем. И му разказвам на това, че така си строил моя колега се строи къща. И той вика: ама и аз го правя. Ама и аз си взимам си колко ми трябва. И строя. И викам: като дойде Господ, а той ще дойде, ако не сега, когато си затвориш очите, ще ти каже:
приятел, как направи тая къща? А той се усмихне ви. Ще му кажа, абе Господи, една нощ като се събудих и гледам в двора една къща. И се смее. Викам, не знам дали ще ти мине номера. Не знам дали ще ти мине номера. Мисълта ми е, че тия хора си мислят, че ще излъчат Господ. Няма да могат да ги излъжат. И ние си мислим, че можем и да излъжем Господ. Няма да може да го излъжем. Няма да може да го излъжем. И затова всеки да се огледа за себе си. На каква канара права къщата си? На Исус няма друга основа, здрава основа. Е, има една единствена канара и тя се казва Исус. Всяка друга основа, има основа, която се казва баптизъм, методизъм, адвентизъм и не знам какви други основи. Исус. На Исус, на Словото му, което Той говори. Четете и изпълнявайте. Четете и изпълнявайте от това, което се иска от нас. Не е толкова трудно и страшно. Но когато сме вързани от някакъв демон или от някакъв бяс, тогава е трудно. Димитър се казваше, той е хотел родина, живееше, явил му се Исус Христос през нощта и той се зарадва, Господи, слава да бъде името ти. Димитре, обичаш ли? Да, Господи, много те обичам. Искаш ли да направиш нещо за мен? Да, Господи, веднага ще го направя. Бутилката с уиски да я удариш, да я счупиш и да я излезеш. Не мога, Господи. Моля ти се, Господи. Не мога. Може ли да дойде Петър Велев и да чупи бутилката? Исус казал, може. И сутрита той се, брат Петре, може и да дойдеш тук по една спешна работа. И аз извиках Христо, той е... Петров. Христо Петров. Брат Христо, може да отидеме там до един човек, нещо ни вика. Отидахме ние и той ни разказва история. Бутилката е едно квадратно, жълто, пълно с уиски. И го гледа. Дай, Митри, дай, не бой се. Ела с мене да видиш какво ще се случи там от копата. Прав! Айде! Откажи се, бе, момче. Отказа ли се, не знам. Работеше в телевизията. Умен човек, образован човек, обаче уиските, вързан за уиските. Не може. Ако може Петър Велев да чупи шишето, лесна работа, ще го чупим. Не ми е жал на мене за това шише. И така, има и други някои неща, които сме вързани. Трябва да се развържеме. Трябва да послушаме това, което Господ иска от нас. И така, ако има въпроси по прочетеното слово, 7 глава от Матея, не съдете, за да не бъдете съдени. С каквато мерка мерите, с такава ще ви се отмери. Влезте през тесните врата. Защото мнозина ще искат да влезнат и няма да могат да влезнат. Няма да могат да влезнат. Аз ходех на църква там, аз правех това, аз онова правих. Може да си правил много работи. Но защо си го правил? Защо си го правил? Ако имате въпроси... С каквато съдба съдите и с каквато мерка мерите. Мерката това присъдата ли ще произнесе? Ами разбира се, с каквато мерка мерим. Аз за това ви казвам сега за войната, не дейте да мерите, защото ще ви се отмери. Ако вие кажете така им се пада, така това заслужават, тогава Господ ще ви каже, а сега аз ще ти кажа на тебе, па ти какво заслужаваш? Какво заслужавам? А? Какво заслужавам? Това ли заслужавам? 121 са убити в тая война. 121 дечица, които не познават левицата от десница. Ниневия, какво стана с Ниневия? Да. Какво чакаше пророк Йон? Чакаше да гръмне и Ниневия да изгори. Това и ние чакаме. Сега Украина да изгори. Да, не, бе, това ли чакаме? И ние като него. И ние като него. Кой е виновен? Ние сме виновни.
аз и ти сме виновни. Господ ми каза на мене, чрез Стоил, брат Стоил, отивайте в Литаково и проповядвайте Евангелието. Отидохме вечерта, късно, и той се сме. Вика, дявола ни е пратил, тук ни е взимал за зелен хайвер. Вика, дявола не ни е пратил, Господ ни е пратил, върви. Върви, Томо, викам, Томо, върви. То студено. Вечерта вече, пръса леко така, ние вървиме. До къде да вървиме? До края на селото. Ще минем и ще срещнем някой човек и ще говорим за Бога. Господ си знае работа. И на края на селото една жена мие на една чешма там, в двора до вратата нещо мие. И аз си казвам, добър вечер. А тя вика, добър вечер, кого търсите? Викам, вас. Мене ли? Да, да, вас. Ма защо ме търсите? Ами да ви кажа да се покаяте, викам, защото Господ идва и трябва да повярвате в Господ и тя. Така ли? Вие да не сте някакви пророци ли, такива, не знам какви, ясновидци. Ба викам, той е ясновидец, ама той е имал видение, аз да дойда и да ви говоря. И в това време, от полето идват хора с мотики, те са ходили на нивата да копат ли, да садат, сигурно да садат, това време е било, и ни наобиколиха и стана евангелизация. И почнахме да им говорим. И по едно време, едни учените казват... Коя година е това? А? Коя година? Е, по време на комунизма. Не помня коя беше. Значи Стоил беше, ученик в... беше не ученик, а студент в Духовната академия. Не беше женен, той се ожени, има деца сигурно сега на 20 години. И хората викат, тихо, тихо, тихо. Сега малко и минава някакъв човек, добър вечер, добър вечер, и си замина. Вика, не е лош човек, ама е партиен секретар. Да не чуе какво си говорим. Говорихме ние, айде сега да се помолиме. Викайте, как да се помолим? Е така се молете. Сега като се приберете вкъщи, коленичите викам и се молете, Господи, прости ми греховете. Моля ти се, Господи, прости ми греховете. Ние сме изпратени тук да ви кажем, а това, което който ни е казал на нас, е при вас. Сега той е в Литаково. Той ще ви говори, ако вие застанете на молитва, да поискате да ви прости греховете, ще ви прости греховете. И тръгваме ние, ще ходим горе в планината, един монах, който е отшелник, за него сме чували, нали, от тия, от Черепиш, учениците, че ходят при него горе, да отидеме да го видиме. През нощта отиваме ние горе на билото на планината, едно то пръска. И аз викам, стои ли ако ни запердаши някой дъжд, а той сега вика, върви, върви, Томо, нема да ни запердаши дъжд, Бог ни е преди. Нема да ни запердаши. Отиваме ние, кучета налетеха на нас и тоя отшелника, забравих името, Киприан, тези Киприан. И той вика, не бойте се, вървете срещу кучета, те ще побегнат. Бог е дал заповед на всички животни да ги е страх от човека. Вървете срещу тях, не бойте се. Тегнахме ние там, заговорихме цяла нощ и говорихме с него, живее на една палатка, там на планината, не помня, 8 години ни изкарал на върха на планината. Патриарх Максим е ходил в Черепиш и пращал да го предлагал, защото той е с две висши образования, да го назначи учител в Духовната академия. Той обаче иска да бъде по-близко до Господ. Отец Киприан, така ли? А? Отец Киприан. Киприан, да. И той казва, дойдох тук с една шуба, дебела шуба беше, едно платнище, така си е направил, че
едно парче плат, го закача така на палатката и го пуска така после с два колана, то лежи да бъде над земята и там кара. Зиме, лете, обаче дойдох, вика, с земах си всички видове лекарства в една аптека си направи. Обаче, вика, пия лекарства, това лекарство, това лекарство, и се съм болен, и се пия лекарство, и се съм си болен. И като вземах, викам, един път аптеката заедно с лекарствата, отидах там на дерето, фърлиха долу в дерето и казах, Господи, колко дни ми дадеш, толкова. От тогава, брати и сестри, от хремане съм се разборал. Разбирате ли какво е вярата? Сега не ви казвам, изфърлете си аптеките. Ама ако имате вяра като него, изфърлете аптеките. Си отровен изворче. Качвали се горе от държавна сигурност, искали да го свалят и го обвинявали, че той там от планината информира служи на англо-американските империалисти. И той вика, как да изложа на плената тук на върха, бе? Ба ти вика, имаш некъде по деретата някаква такава предавателна станция, вика, и от тук им предаваш информация. Е, даде, ама аз тук говоря само с връбците, с птиците, с животните, с сърните, каква информация, какво да им дам? Накрая го свалиха, нали, минаха години след това на 7-те престола, свалиха го манастира и веднага след като го свалиха, човечеца си премина. Може и да са му помогнал и може да се е притеснил. Но какво искам да ви кажа, ако Господ ви каже, идете и говорете, идете и говорете, нашия народ е жаден и гладен. Ама ние не трябваше само при такова да ходим, а трябваше и в Черепиш, и в другото село, и в третото. И на другия ден, като слезахме горе от планината, долу на Черепиш, чакаме влака, и едни жени от това, от прозорци. Ето ги, ето ги, ония с нощните, ето ги. И ние се качихме, какво бе? А вие какво направихте с нас бе? Цялото село, цяла нощ свети ви. Хората светат, не мога да заспиме, молиме се, не мога да заспиме. Ма вика, много добре сте направили. Имената ви са записани в книгата на живота. И те слезнаха на другата спирка и казват, ей хора, слушайте ги, тия хора са Божи човеци. Нали да ни слушат другите, обаче другите във влака не искат да ни слушат. Абе, не ми говори Господ, нема, не ми говори. Но има хора, които са готови да чуят, да чуят, да слушат. И така, какво правим ние, като издадеме присъда, без да знаем? Вие знаете, че присъда, лекарите издават присъди, лекарите, такива не присъди, а епикризи, и грешат. Грешат ли? Грешат. Съдиите и прокурорите издават обвинения и те грешат. А ние нищо не знаем. Нищо не сме разкрили и почваме да издаваме присъда. И като издадеме тая присъда за некои, тая присъда пада на главите. Един ден отиваме в Младост, едно абеше май, да се молим за една жена, болна сестра. Аз излизам от вратата и няколко пъти имам такива случаи, точно на вратата от блока, като излизам на стълбите, чувам Святия Дух да ми казва, пази се от колата, която е на средата на улица. Като отидете там, това и това ще стане. И чувам, ако сега като си съберете, осъждате някой човек, няма да има и царение. Няма да има и царение. Събрахме се ние, слава на Бога, 5-6 души, ще се молим и за тая сестра.
И една от сестрите казва, аз ще ви разкажа как съм повярвала. Та повярвала, благовествали някои хора от Адвентната църква, нали, и тя ходила на Адвентната църква, но по-късно видяла в какво се заблуждават адвентистите. Нали. И ние започнахме, нали, Елена Вайт, Джози Смит, кой беше там, техния водач. Тия са лъже пророци, тия са лъже учители, те са такива, те са инакви. Адвентистите се заблуждават, те не вярват, че има ад, те мислят, че душите спас. Те това, всичките недостатъци на адвентистите ги изказахме. И аз забравих това, което ми се каза. Ако осъждате някой, няма да има и царение. И сега ще се молим. И като се коленичахме да се молиме, тогава ми се припомни какво ми се каза. Няма да има и царение. И се молихме, викахме, молихме се, в пост сме, обявили сме пост. И по едно време един от братята казва, имах много интересно видение, брати и сестри. На масата, а ти имаш там една ниска масичка, на масата вика едно корито с скал. И ние взимаме от тая кал и фърляме, вика, на таван. И калта се лепи горе на таван. Фърляме кал и тя се лепи на таван. И сега, като се проличихме, вика, да се молиме, нали, ама аз виждам, че само фърлям кал. И след това се навеждаме да се молим. Обаче, като се заведохме, вика, калта почна да пада на главите ни. Осъждахме адвентистите. Всичките им кусори открихме и сме отишли да се молим за болен човек. Това не значи, че ние трябва да си съгласяваме с лъжи, които се проповядват в Адвентната църква, че няма ад. На тях ли да вярваме или да вярваме на Исус? Където огъня им не угасва и червене им не умира. Но това ли ни е работа? Отишли сме да се молим за болен човек, а ние се занимаваме с тях. А те пък като се съберат, че говорят за нас. Нали? Ние пък какви сме грешници. И ето ни осъждението. С каквато мерка мериме, такава ни се отмерва. Това, което пърляме нагоре, то пада на главите. Дали са баптисти, дали са методисти, дали са... Аз съм уверен, че абсолютно във всички деноминации има хора, които ще бъдат спасени. И е добре, че аз имам приятели почти от всички деноминации. Дали знаете за брат Илия? Ето брат Илия адвентист, баща му, майка му са адвентисти, Бог го изцери от левкемия, рак на кръвта. Бог го изцери. Той е жив и здрав. Ала, нали, неговата дъщеря там, тя се подлъга, нали? Съсипа си живота, не послуша, нали, Господ ми каза, не благоволявам в този брак. Тя отиде в жените и след няколко месеца се разведе. Разведе се, роди едно момченце, да е живо и здраво. Степан мисля се казва, но самотна майка. Самотна майка, защото не слушат. Има ли някой друг да има някой въпрос по тая седма глава? Много е важна. Не съдете, за да не бъдете съдени. Постройте си. Къщата на канара. И тогава и до духа няма да има проблем. Аз ще ги прочета, но малко ще седна. Малко. За малко. Дали? Те се чуват. Нуждая се от Божията милост. Много ме болят краката и кръста
и имам изтърпване в стъпалата и ходя трудно. Преди време дъщеря ми след прекаран грип и заглъхна дясното ухо и сега почти не чува с него. Подкрепете ме в молитва. Един ден пътувам с генерал Димитров по влака и той вика, говори малко по-силно, защото ми е намалело зрението. Викам, ти там са тия самолети, гърмат, бързат, сигурно от самолети. Не, викам, не от самолети. Един грип е пана и от тогава, викам, намале. Намале ми слуха от грипа. Но ние ще се молим за тази сестра, дай Боже Господ да отпуши ушите. Но така става, от греховете. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Бог знае нуждата и проблемите ми, сестра, в Господа. Добре, сестро, ма е по-добре да кажем на Господ за твоите проблеми. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента ми и да не ме следят, брат Гергин. Амин. Божия план за Израел и България. Дин, Илиан, Елена, Илко, Игор, Лиляна и семейства Митеви, Пасови и Попови за изцеление на краката на Петър и на Пламен. Мария, укрепване в вярата и пълно изцеление. Анна и Александър, успешно взимане на изпитите и в работата. Изпитите и в работата. Явно имат изпити като студенти, но и в работата имат изпити. И за нов дом. Бог да ги благослови. Казвам. Понеже тази нужда Божия план за Израел. Бог е всемогъщ. Може ли някой да му попречи да се изпълни това на земя? Кой се да предлага сестрата? Какво може? Може ли Божия план да не се изпълни, като Бог е всемогъщ? Защото Господ казва, молете се за Йерусалим, молете се за Израел. Толко казва. Молете се за мир в Йерусалим. А, ето, конкретно. Молете се за мир в... Защо? Защото Бог ще го изпълни. Обаче ние трябва да се молим за тия хора в Йерусалим. И не само в Йерусалим, цял Израел. Защото ние сега знаем, освободиха и Израел, нали, Израел победи там в тая война, обаче има някои хора, които, нали, аз гледах един от тия, които са участвали във войната, той почина, скоро генерал, който казва, ние превзехме там джамията, качихме знамето отгоре на джамията и дойдоха там от командването и казвате, сваляйте знамето от джамията. Ма как така? Нали Бог е с нас? Бог е с нас, ама ние сега с това знаме ще предизвикате гнева на целия арабски свят. На планетата Земя живеят 1 милиард мюсюлмани. И то 1 милиард ще го настроите всичко. Защо трябва да го настроят? Да сложите знамето отгоре на джамията. Защо трябва? Ето за тия хора да се молим да не правят грешни, да не правят погрешни постъпки. Господ да ги благославя. Господ да ги вразумява. Точно така, за мир и за разум, управници. Еми добре, да не се молим и за България. Бог си има. Да не се молим и за Украина. Господ си има план за Украина. Дали? Ще се молим и за Израел. Ще се молим и за България. За мир в България. За мир в Израел. За мир в Украина. И Боже, нали чувате сега? Тия деца, 121 дете са убити в Украина. 121 дете. И кръвта на тия деца сега вика нагоре към Бог. Иска ви това да ви кажа, защото братя, сестри, през седмица, то педал вика
залези. Чувате ли? Абе, сестро, ти откъде знаеш, бе? Ти да не си спала с него, да знаеш. Ти знаеш и какво говориш? Това и брат също го каза също. Какво е това? Ето го това осъдителното. Ето го това осъдителното. А Господ ми открива на мен. На мен ми открива на сън. Че Европейския съюз не иска да помогне на Украина. Защото иска от Зеленски да признае конвенцията. Истанбулската конвенция. Каква е Истанбулската конвенция? Да се женят еднополови. А той не иска да се съгласи. А тия братя и сестри говорят, че той е обратен. И знаете ли какво стане с тия братя и сестри? Виж, си загубят спасението. И те са много мили братя и сестри. Ще си загубят спасението. А защо го говорят? Защото някой го е казал. Некой го е наклеветил, некой го е казал и те повтарят като папагали. Някой от КГБ. А те повтарят като папагали. Не съдете никого. А па, ако знаете па, какъв е па Путин, не мога да си представя. Ба не ги слушайте, бе, моля ви се. Ба не ги слушайте. Ама не се набърквайте. Не се набърквайте. Молете се за мир в Русия, молете се за мир в Украина, молете се за мир в България, молете се за мир в Израел. Защо? Защото Господ много ревнува за Израел. Отношенията ни към Израел? Кажи. Ами, предложиха в една църква православна, тук се събира в неделя, в 19 часа да се молим. Казаха, че... Да. За мир. За мир в Украина. За мир да се молим в 19 часа, че по цели. Еми да, молете се за мир, няма проблем. Държави в Европа. Молете се за мир, не чакайте това да победи да победим. 15? Да. Благодаря на Бога! Тук, в тази лъвна неделя. Че ме освободи от хомосексуалния... 16. Тихо. От хомосексуалност Бог да ми помогне. Амин. Да стана истински мъж. Амин. Амин. Бог да го благослови. Амин. Само че една сестра ми каза за един такъв човек, че е хомосексуалист, обаче неговите колеги казаха, че това не е верно. Внимайте пък това нещо да не го сложите тук на вола, защото ще изведете бой. Да се разнася клевета за някой, че е такъв, а той не е такъв. Също той за нали, това, което говорим и за президента някой. Наши братя говорят, че е такъв. Откъде знаете бе? Ма кой ви каза бе? Кой ми каза? Вие бехте ли там, познавате ли? И аз сънувам сън. Не се съгласява Зеленски на Истанбулската конвенция. И затова европейците не му помагат. Искат да го накарат на сила да съгласи с тази конвенция. Какви са тези европейци? Не знам, Господ ще ги съд. Обаче, ако нашето правителство се съгласи, нали, няма да има война. Европа ще ни помага. Ама отгоре, ако ни тресе, ако ни тресе отгоре, какво ще се случи? Содом и Гомор. Имам парадонтоза и болки в краката, сестра Роси. Парадонтоза, отивай за лекар. Аз имам парадонтоза. Сестра Мария ме заведе на една арабка, такава, самолекарка. Помниш ли? Да. И тя като ме подбра, като седнах тук и като ми... Тук ми очисти, викам, леле, това какво правим, това ще ми унищожи венците. Ама всичко очисти тук. И кост като ми направи зъбите после, 15 или 20 години нямаше проблем. Няма парадонтоза, няма нищо. И аз се питам,
А тя арабка такава от Ливан. Викам, вярваш ли, че има Бог? Вярвам, разбира се. Ама викам, Христос вярваш ли? Не, не, аз съм мюсюлманка. Ама Христос, вика, е съществувал. Ние почитаме майка му. Те, арабите почитат майка му, нашите братя протестанти не я почитат. Арабите я почитат. Мириам, вика, майката на Исус. Тя е свята жена. Тя е родила пророк. И тогава тя ми каза, че викам, разказва една, извинявайте, че отклонявам, викам, тук ми заболява един зъб. Отивам да заболека. Трябва да се извади. Викам, не, няма да говоря това. Искам да се направи. Отивам при друг заболека. Може ли да се направи този зъб? Не, той е заваден. Отивам на трети заболека. При една заболекарка. Може ли да се излекува този зъб? И тя каза, всеки зъб може да се излекува. Верно. Това беше отговор на тази трета. И като го почна да го лекува, един месец му слага някакво лекарство. И този зъб ми стоя още 30 години тук на устата, а ония заболекари, давай да го вадят. И го казвам това на нея и казва, в България се дава премия за извадени зъби. Колко повече зъби извадиш, по-голяма премия на заболекари. Обаче ми казва, аз зъб не вада. Аз зъби не вада. Така че, сестро, ние ще се молиме за тая парадонтоза, но намери си, ако не един втори, трети, ще се намери лекар, който може да ти помогне, разбира се, с Божията помощ. За покаянието на Вълко, съпруг на сестра Жана. Вълко да се покае за пълно физическо изцеление чрез през месец май ще имам изследване и дали има разсейки. Весела от младост. Весела от младост е оперирана, Господ, да изцерира пълно и да се стопат разсейките, но трябва да изпада греховете си един на друг. Какво е правила, какво е грешила, ако изневерявала на мъжа си, ако има аборти, да ги каже, да заживее, иначе няма да стане. Иначе само с молитви и криене на греховете няма да се получи. За покаяние на моите синове и техните семейства от майка им, Бог да благослови тази майка. Получих диабет след смъртта на съпруга ми. Подкрепете ми молитва за изцеление. Елеонора. Било за Елеонора. Оплашила се. Да се молим за болките в кръста на Станислав. Било за Станислав. Болки в кръста. Може да идват и от друго място да си направи следване. Да се молим Бог да опази Магдалена, 17 годишна, от изкушенията на света. Амин. Да си спомни това, което е чула за Бога. Господ да благослови Магдалена. Парите за дарение се дават на Марето. Брат Христо не приема вече пари, ако някой иска да даде някакво дарение на сестра Мария, ето я за на нея, давайте парите за даренията. До тук искам да кажа за тия младите. Една сестра сподели с мене, че е сънувала, нощеска е сънувала, една нейна приятелка, която са живели заедно в техния блок и са ходили на църква, в Божия църква, в Божия църква. И тази нейна приятелка, нали е новородена, кръстена, нали вярваща, духовно момиче, но едно момче, запознава се там с един младеж, харесват се и той казва, че трябва да се пробват, дали ще си пасват. И след като са се пробвали дали се пасват, тя е забременяла и ражда
дете болно от аутизъм. И когато той вижда това дете е болно от аутизъм, я зарязва и вика, не ми трябваш с това дете. А той е виновника. Той е виновника това дете да се роди такова. За това. А този, това момче било ли е вярващо? Бил ли е християнин? Е, ли било е вярващо. Ясно. Да се пробват. Какво се пробват? Разбирате ли? Ако кръстят детето, може би... Детето е родено от грах. Детето е от грах. Това е истина. И по телевизията гърмат, че тия деца от аутизъм, те били седмата раса, те били много умни и много... Абе, те са обладани, бе. Те са обладани от сексуални бесове. Това е истина. Петя, ти ли ще го прочетеш? Прочети го. Сега, да не ме разберат неправо състата, което предлага за Божия план за Израел. Господ каза, непрестанно се молете. Има един светия, Watchman Nee, светия мъченик китайски. Той каза така. Господ каза какво иска от човеците. Църквата се моли и Господ действа. Това трябва каза да присъства в нашите молителни събрания. Ако искате да приемете, ако искате не. Та конкретно, Божия план за Израел е да се моли за мир в Израел. Така че да посоча за мир в Израел и разум на управниците. За мир в България и разум на управниците. Амин. Амин. За това нещо. Така го разбирам, така го споделям. Да, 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 добре, всеки има право така. Да сподели. Но, не ми пишете, молете се за мен, Бог знае. За какво да се моли? И ние така се молим. Господи, благослови тая сестра, ти знаеш. И до там. И до там. Защото като споделиш нуждата си, като споделиш проблема си, дали, аз ви казвам, сега тук някой се моли, че го боли кръста, друг боли крака, друг нещо друг. Някой от нас може да има опитност, да сме се молили. И Господ да го е изцерил. И да каже, така стана с мене, това стана. Господ ме изцери. Освен това, Бог иска да кажеме какво иска. Бог знае. Отиваш при лекаря и му кажа, лекарът те пита какво има и той и ти му кажа, еми ти знаеш. Еми ти знаеш. Ама нали Господ е също той знае. Ама Господ иска да кажеш какво искаш от него. Какво искаш да ти стора, да прогледам. Ти какво искаш? Да ме очистиш от проказата. Директно трябва да кажеш какво искаш. Така като стане, като се случи, нали, и се изпълни, да знаеш, че Господ те е изцерил. А и ние да знаем, и ние да се научим, и ние да се насърчим. Говорете директно какво искате от Бога. Искам това и това. Така, казвай, брат. Завърша с Израел. В Библията пише конкретно, че иска да се моли Господ за мир в Ерусалим и в Израел. Друго не знам, ако някой е прочел, да сподели. Така. Молитви за три сестри на възраст. Сестра Яна над 85 години. Сестра Павлина повече от 65. Сестра от София. Страх е, сестричка да си каже името, над 77 години. За здраве, сила, защита и спасение на домовете. Брат Веско, за лично него за услужение, неки зависимо и самия той, най-вече за него баща, брат Илия, който има деменция, има много неща и напоследък знам, че той казваше, молете се за стомаха нещо, има проблеми. Тук не знам кой, на кой се даваше там змията, това е аптеката символа. И ти го каза, брат Петър, да не се натрова с лекарства. Да не се трови с лекарство, да. Здрави сили и спасение на неговия дом. За брат Петър Чакъров, за милост, за страх Христина на брат Жоро, майка му, за сила, за здраве. Също сестра Крушина се начува отдавна, тя също имаше здравословни проблеми. Сестра Петка от Добрич, всички тия за здраве, сила, защита и спасение на домовете. За Кюстендил, за брат Здравко, казва, че е вече по-добре, но той предлага Страф и Данка, тя била в немощи след прекарането на това море 19. Брат Александър от Горна Оряховица. Горна Оряховица за здраве и защита на домът му. Свещеник Димитре оперирал едното око, казва, че е по-добре да се молим, продължава за неговото
здраве и защита на не на, само на служението, защото имаше атаки в служението там. Сестра Иванка от Гърция и тя за очите и за здраве. И за ради. Един мъж, християнин по православно, Алеша в Португалия, българи в Португалия, за пълно освобождение и защита. Сестра Галя не ти се обажа, за здраве на нейния дом. За брат Петко от Англия, за здраве на целия го дом и на самия него. За брат Мирослав ти го спомена. Ти имаш ли информация нещо? Как се спомена? Пише ми си в скайпа, но напоследък не ми е писал. И като не ми пише, малко се притеснявам, защото значи, той няма възможност да седне зад компютър и затова го предлагам за... Да се молиме, да. Краката му са отекли, явно това е от диабет, той не смее да отиде на лекар, защото баща му е отишъл на лекар и оттам са го изкарали умрел. И не знам, сега ние ще се молим, но той трябва да се откаже от това комунизъм и аз съм му казал, нали, на майка му и на целия им дом и род, защото имах един сън, че те пътуват за гарата и аз им казах, бягайте бе, тия, които отивате на гарата, ще ви закарат и ще ви избият некъде. Не може ми, не може ми да се откажем. Не може ми да се откажем. Да ме чуят. Тия, които са членове на партия. Ако няма нещо страшно за това. Ако няма желание, не може да се откажем. Ама ти се отказа, нали? Може ли? Еми, значи може. Още по времето на демокрацията... Той ние са сме демокрацията. Ама, младеж, 33 имаме години демокрация. А преди тази демокрация, какво се вика? Какво имаше тогава? 35 години. Комунизъм. Преди демокрацията, какво имаше? Аз бях тогава някъде на 30 години. Разбирате, аз сега съм на 70. А сега на колко си? Сега съм на 72. Защото Войчо ми беше партиен секретар в този домостроител, не домостроителния. Вагоноремонтния завод беше партиен секретар. И после подгониха го по време на Трайчо Костов, защото казал там, абе дайте да го съдим и този Трайчо Костов на доживотен затвор, да не го убиваме, може да излезе, па че не е виновен чак толкова. И за тази работа го изгоних от партията. И после го канат да гласува и той казал, ако човек до 30 години не влезе в тая партия, той няма сърце. И партийният секретар, така е, бай Георги, айде тръгвай да гласува. Чакай да ти кажа по-натам. Ако до 50 години остане в тая партия, той няма акъл. И партийният секретар си завиде. Брат Петре, това, което го казвате, вие дето казвате, че се го обичвам. Да, когато влезеш, един път влезеш ли, трябва да помислиш защо си влезнал. Но когато влезнах, бях първо комсомолски секретар. И всъщност те ме притиснаха оттам, за да влезна да стана партиен член. И с когато вече направих, значи аз бях на точно така, на 39 години, преди 39, това стана 89-та, аз бях на 39 години и си казах, до тука имах много проблеми, страшно много проблеми. Точно тогава имах проблеми и със съпруга ми, защото той действаше чрез партията. И аз бях принудена и да се разведа. Много неща съм имала, не искам да занимавам събранието, църквата, но искам да кажа, ние имаш ли желание и най-вече аз застанах пред Бога, Бог ми показа, на видение видях много неща, майка ми беше вярваща и аз се разбрах, че освен Бог... Не може да се служи на двама господари. Ама кажи на това момиче зад тебе, защото и тя била секретарка на комсомола. Вижте, нали? Нали, Миле? Ти беше секретарка на комсомола. Да. Разбирате ли? Вижте какво става. Това ви казвам, че не, имаш ли желание? Имаш ли желание? Може. Така че, а да ме чуе брат Петко, да не ми се сърди. Не може, разберете ме. Не може да членувате в тая партия, да искате Бог да ви изцели. Може. Ако се откажете, ако кажете, сарязвам я,
Аз съм говорил с баба Мара Димова. Тя се е срещала с другаря Ленин в Белгия. Била е член на партията и то некъде и големите там, и централния комитет. И след срещата й с Ленин, какво са си говорили, тя не казва. Обаче, щом се е върнала от Белгия, веднага е напуснала партията. И казала, тая партия не е за мен. Тая партия се кани да пролива реки от кръв. Това е. Давай. И за сестра Елена, тя е от тези 18-19... Миличките, тия 19 и царени. Пак си пишем там по интернет, нямам сведения за това. Я предлагам пак, докато тя каже какво е поведение. Мило за тия жени, за тия сестри и царени от рак. Трябва се моли за защита на... За защита на тия хора, защото... Няма какво да се крие, това трябва да се говори. Фармацевтичната мафия в целия свят е против изцелението на болните от рак. Защо? И защото трябва да си продават лекарствата. Интерферон, една опаковка на моята съседка струваше $700. Интерферон. Те трябва да си продават лекарствата. Горко им на тия доктори, горко им на тия алчни да натрупат богатства. Кажи. Те са ги натрупали. Аз също искам да се молите за мен. Близо вече един месец, както кашлям. Към малко задушаване. И просто аз си правих снимка на бели дроб. Има някакво петно. Обаче аз първата снимка, която ми я направиха, отидах на... Просто бях на такъв кабинет, на частния кабинет. Да? И съм доволна от тази снимка, въпреки че имах това петно. На втората снимка доктора ми каза да си направя снимка в болницата в МВР-то. Обаче там имаше едно младо момче, което не съм доволна от тази снимка, просто вътрешно ми се даваше, че тази снимка не е вред. Той ми е казал да прегърна целия това, както е рентгена. Какво да прегърнеш? Рентгена. Рентгена, така. Не е баш така, защото аз като ми правили снимки, знам как трябва точно да бъде. Просто вътрешно ми се бави, че тази снимка не ми е точно тек. На първата снимка, когато имам петно, да, която е правил в частнито. И така, и се помоли, и това казах, че искаха да ми направят скенер. Обаче аз пак нямах нещо вътре за подбуждение, че не искам скенер. Те искат да слагат едно контрастно вещество. Да, което той струва и 100 лева това контрастно вещество, а пък то това толкова за спешен случай за мен да бъде такова нещо. Просто не бях съгласна. И затова исках да се помолите за мен. Просто това да ми изчезне и кашницата да ми спре, защото близо един месец вече кашлям. Антибиотик ми беше предписан, два сиропа изпих и сега взимам едно друго бабешко лекарство. Кромиклук с мед. Сок изтиска. Това по интернет си ми го прочете. И сега втори ден го взимам. По една лъжица се взима. И така. Не мога да ти кажа нищо, сестро. Не разбирам от лекарства. Знам само, че Господ лекува всяка болест и всяка немощ. Ние се молим и това е. Казай, брат. Последно, понеже аз казах тук някои мя сестри, се види, така си пише слово, че много лъжепророци, много лъжеучици пророкува, че ще има война в България. Затова тия да ги изобличи Господ, а ние да се молиме. Господа подари покаяние на народа ни, Амин. Да ни освободи България от духа на Антихриста и да защити беззащитните. И да му благодарим, че се молихме да няма тежка зима и да няма студ и мраз. Благодарим, че това Господ по милост го направи. И предполагам, че и осадък от зимата ще го направи. Молиме сега за подходящи природно-климатични условия, за да има достатъчно хляб, зеленчуци и плодове, за сиромаси, тогава ще има и за нас. Вие си говорите, обаче не знам какво ще стане след това. Повтарам.
една нощ. 1976 година, през месец юни, да. Сънувах сън, че от небето се чу гръм, като от много гласове, мощен глас, който каза: ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И хората, които беха на спирката, всичко изпопада на земята. И аз коленичех и казах: Господи, какво да направим, за да се спаси живота на земята? Всеки да се повери с брат си и да сключи мирен договор с небето. И там на спирката застанаха трима души. И гласа продължи. Първия предава християните в държавна сигурност. Втория ги предава в доброволния отряд. Третия ги предава в партията. Иди им кажи, че до един месец, ако не се покаят, небето ги осъжда на смърт. И аз отидах при първия и му казах: брате, така и така и така, пастир, председател на 50-тия съюз. И той каза: не е така, брат Петър, не е така. И след две седмици, внезапно, пастир Зарек, как да ви кажа, внезапно е починал ангел, брат ангел. Втория, иди му кажи и го попитай: кому служиш, на Христос ли или на антихристите? Втория пастир. Отидах, но застани там на стълбите, като започне да проповядва. Застанах на стълбите, погледите ни се срещнаха и той млъкна, спре да говори. И стои, и времето минава. И брат Зарев му каза: айде бе, брат, какво става бе? Абе, вика, изчезна ми мисълта. Не мога да говоря. Сега беше мой ред, обаче аз нищо не направих. Слезнах долу, за да го пресеща и да го питам, обаче той се развика: ти ли бе? Ти ли ще ми съдиш бе? Ти си ходил при баптистите. Ходил съм при баптисти, методисти, на всеки не съм ходил. След няколко 2-3 седмици и той си отиде. Отидах при третия. Петко, верно ли, предаваш християните на партията? Той ги е предал доброволния отряд и небето го осъди на смърт и си замина. Втория, Никола Ангелков, и той си замина. Той пак на държавна сигурност. Ти ги предаваш в партията. Още си жив. Вярно ли е? И Петко казва. Петю, викаш. Брат Петио, вярно е. Станах кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Трябва да се сближиш с Петър Велев. Да станеш негов приятел. Да му помагаш с каквото можеш. Да му помагаш, да му станеш много близък приятел. И да ни докладваш къде ходи, с кого се събира и какво говори. Вярно е, брат, брат Петър. Обаче, минаха много години, дойде демокрацията, дойде един път на Молина Ливада, настана така до Воли и вика: брат Петио, аз ли съм това, дето си писал там в мирния договор, че те е предавал в партията? Ти си, брат Петко. Ама знаеш ли защо си жив? Защото си призна. И си спрял, нали? Нали вече не си ми приятел? Нали беше ми много близък приятел, нещо да ми помага, това, това, и носи и клепе там в партията. Щеше да си отиде и той. Господ не се шегува. Бог не се шегува.
Но некои ги држи и ги чака да се покаят. Чака ги да се покаят. Така че не може да служиме на двама господари. Не може, брат Петко, не може да ми хвалиш ти, нали, той, Съветския съюз, Съветския съюз, Русия, Русия. Добре бе, аз съм ходил в Русия, аз ги обичам русаците. Прекрасни хора има между тях. Той е човек, от най-много съм се възхищавал от Свети Йоан Кръстацки, ами Свети Серафим Саровски. И ми какви руснаци има. Ама ти като завърши образованието си, защо не замина за Москва, ами отиде в Англия? И сега си закъсал там. Защо? При фашистите и при комунисти, при тия империалисти. Е, аз за това съм учил. Трябва да си прецените. Нема да стане само с молитва. Разберете ми, брат Христо ги дава тия хора. Ако не се покаяте от сърце, ако не се откажете от тая лъжа комунистическа, ако не се откажете, вървите към демонизъм. Това го е казал епископ митрополит Борис. Разстреляли се го на Димитровград в църква, в църквата са го застреляли. Той казва, Сатана има две учения. Едното учение се казва материализъм. То прераства в марксизъм, в социализъм, в комунизъм и завършва с демонизъм. Това го казва митрополит Борис. Другото учение на дявола е капитализъм. Капитализъм. Какво беше другото? Окултизъм. Окултизъм. Сатанизъм и демонизъм. И то завършва до демонизъм. Това е света. Не се заблуждайте, не дейте да държите тая или тая теория, нали, че така, ако е, ще цъфне земята. Нема да цъфне. Докато не дойде Исус Христос, все по-зле и по-зле ще става. Някои хора считат, че вече това, което става в Украйна, е началото на голямата скърб. Вижте какво става. И внимавайте на чия страна заставате. Когато не заставайте на никакви страни, и разберете ми, за да има война, има грях. Греха е това, който предизвиква. И има амбиция, има и амбицията е грях. Как ще се явите вие пред Бога, когато има сега, казаха, колко хиляди? 50 хиляди деца са пропадени от Украйна. 50 хиляди деца, а 120 деца, 121 са убити. Какво са виновни тия дечица? Какво са виновни тия дечица, казете? Може би тук има влияние за тия дечица и греховете на родителите вътре. Кое? Греховете на родителите. Не знаеме греховете на родителите, брат Христо, но ти съгласен ли си да разстреляш едно дете? Не. Защото родителите са... Става просто, че има грях. Ема, има грях, ама боли да го застреляш. Фиаско ти ще раздаваш правосъдие, като разстрелваш деца, така ли? Не. Аз не раздавам. Господи си избил. Родителите имат грехове. Така е. Така е. Но той, който посегне да убие дете, къде е тръгнал той? Къде е тръгнал? Да, аз съм и казвал този случай с един. Петър се казваше, парашутист по време на Втората световна война. Не знам в Унгария ли беше, къде са били в едно село. И те са започнали да стрелят по тях в селото, разположени в училището. И тогава командира е наредил там на кмета да съобщи всички да отворят вратите си, да остават къщите си отворени, да се съберат в училището и двама по дравама, нали, хората да... двама войници по тая улица, влизат в къщите, проверяват за оръжие, откъде се стреля. И в един дом вика, аз влизаме двама, нали, с моя колега, влизаме и аз
отивам по стаите да търся оръжие и там в една стая една жена си къпе детето. И като се връщам от стаята, той се щика, промуши и вика детето. Уби детето. И аз вика, бе глупак, абе това дете ли ще ти е враг, бе? Защо уби детето, бе, идиот такъв? Да се научат на ред и на дисциплина. Да се научат на ред и на дисциплина. Минахме, вика, по събраха, ни никъде не намерихме оръжие. Скрили се го. Качваме се, вика, на влака, да пътуваме за следващата гара. По едно време влака пътува през едни жита и почака да ни обстрелват от житата и командира вика, на пода, лягайте всички на пода. Легнахме ние на пода, слизаме на следващата гара, строй се, проверка, има ли ранени? Няма ранени. Има само един убит. Той, който промуши детето също. Петър се кръсти и вика, аз съм го видел това. Има провидение. Как ще убиеш детенце, бе? Абе, какъв човек си, бе? Абе, ти си звяр, бе. Как ще убиеш деца, бе? Абе, тия деца може да са фашисти или са комунисти или да. Какви ще да са? Какви ще да са? Това са дечица. Така че няма оправдание. Няма оправдание. А ние ще се молим и за мир. Мир в Израел, мир в Русия, мир в Украина. Мир. Ама ние не искаме мир. Ама вие не искате, тогава ще си намерите шамарите. Псалом 46:11 пише, прави да спрат войните по лицето на цялата земя, струшава лък, струшава копие, изгаря с огън колесници. Това го прави Бог. Псалом 46:11. Значи ние като се молим, Бог ще ни чува молитвите и ще спре войната. Бог променя сърца и вътрешност. Ние сме задължени да се молим за мир в България. Дали ще има мир, не знам. Един брат е сънувал сън. Той си отиде, беше тук. Сънува, че над София лети самолет. Грамаден самолет. И пуска бомби. И бомбите падат тутука, тутука, бум, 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 бум. И отиват към неговия блок. И накрая той самолет пада точно пред неговия блок там, в градината ли, нещо такова. И ме пита, брат Петре, това ще се изпълни ли? Не знам. Не знам. Но това може да означава някакво предупреждение. Аз сънувах сън, че София се залива от тиня и кал. От изток идва тиня и кал и залива цяла София. Сестра Цецка сънува, че от изток идва вълна, морска вълна и залива целия град. Какво е това? Това са предупреждения. Софианци, покайте се. Покайте се, българи, покайте се. Покайте се. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Дали аз в тази книга, той ме питаме, кога ще излезе отклонението. Там съм писал действителни случаи от чета там в един вестник какво става в студентския град. Нощно време. Какви мърсоти се правят, какви какво престъпления, какви побойща и на всеки 100 метра има кола на полицията да ги варди и да ги дебне, да не се избият. И да. Какво е това? Ами, извратено и нечестиво поколение. Не го считат за нищо. Блудство, прелюбодейство, това го считат за нищо. Това е много добър учител. Са си намерили и гласуват за него. Дано. Няма такова нещо. Прелюбодейство и блудство. Това е разнообразие в любовта. И те им харесват такава, такова учение. Разбрахте ли ми? Така. Ще се молим за мир в Израел. Ще се молим, защото Израел му се заканват много. Иран се стега да му се заканва.
и му се заканва с тия атомни оръжия, които искат да произведат, за да унищожат Израел. Няма да стане. Няма да стане. Господ ще им се присмее. Аз видях Иран. На картата се превърна в пустиня. Иран се превърна в кафява пустиня. Това ще стане. Техните атомни бомби ще гръмнат там в Иран. Ако намислят нещо да направят на Израел. А Израел ще остане. Защо? Защото Господ. Защото Библията казва. Околните народи ще бъдат снопи. Израел ще бъде светил. Ако могат снопите да угасат светилото, да се опитат. А ние ще се молим за нашите братя, защото ние сме на същата лозница, насадени, присадени или на същата смоковница. И апостола казва, ако вие дивите калеми се хванахте на смоковницата, колко по-лесно питомните калеми ще се хванат и те, но когато му дойде времето. Когато му дойде време. А до тогава ние ще се молим. Ще се молим и за Израел, и за България, и за Русия, и за Украина, и за тия управници да ги вразуми Господ, но ако Той е определил време за изпитание, тия времена, те си идват и не зависи от нас. Но ние сме задължени да се молим. Освен това, той казва, служи печат, служи печат на всички уния човеци, които, когато виждат, че народът се развръщава, те съжаляват. Те съжаляват и скърбят. Служи им печат на ангел. И като сложиш печат на всички тия, които сега точно е време разделно. Точно сега Господ ти слага печатите. Одобряваш ли тия убийства? Одобрявам ги. Луп, слагате един печат. Ти не ги одобрявам. Това е диващина. Спрете това безумие. Друг печат. И тогава казва на ангела, а сега мини. И започни от старейшините, от управниците, от главатарите и изтребай без да ги пожалиш. Ето това ще дойде. Сега е разделно време. Не дейте се влия от човешките внушения. Той е виновен, он е виновен. Еди кой си виновен? Виновен е моя и твоя грях. Това е виновен. Грехът е виновен. Нема да може да се оправдае. А на нас Путин не е виновен. Е, на нас не е виновен Зеленски. Нема да се оправдае. Всеки ще отговарят за собствения си грех. Добре. Има ли друго предложение? Кажи си, страна. Господи, да ни защитиш, много нападения. Цяла седмица. Ох, милички. Нападения, ужас е просто. Не мога да издържа вече. Ей, тука не може да стои. Он е ръчка, непрекъснато е ръчка. Е това. Бог да го забрани, да го смъмри, да го разкара за винаги тонечи. Амин. Кажи. Ами да предложа за Светла ми се обажда и аз и се обаждам. Да се молиме за Светла. Кажи сега, какво да се молим? Еми да си намери място за живеене, да ви се намери. За... На кой? На Светла. Жилище. На Светла? Жилище, да. Е, нали се намери некото там? Не. Изпъди ли се? Изпъди ли се? Е, сега, ние ще се намери друго место и те оттам ще изпъдат, ако не слушат. Да. Трябва да се смири. Ами и аз си казвам това. Трябва да се смири, като си... Ето сега вече идва летото, ама после пак ще дойде зима. Да. Пак ще дойде. И за Анита, и за мене, за последиците от ковида.
че имам последици. Пак цистит, хрема, краката ме болят и така за мене. А за една жена, която е там в колежка от новата работа, тя еме глухоняма и ем диабет има в тежка форма. Инсулин си бие 4 пъти. Добре, тая жена вярва ли? Вярва. Таня се казва. И за Анита, тя преди си. Ми да се изправи. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божий, слава Тебе, Души Святи, слава Тебе, единосъщна Тройце. Стоиме пред Тебе, Господи, такива каквито сме и Те молим и да ни простиш. Всеки грах, неправда, беззаконие, лъжа, измама, каквото сме извършили, от малки дечица до тоя миг, прости греховете ни, очисти ни, Господи. Желаеме да сключим мирен договор с Небесното Царство. И Те молиме да ни приемеш, да ни простиш. Отричаме се от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Отричаме се, Господи, от всяка измама и лъжа, която се проповядва по църквите. Отричаме се от лъжата, че Твоята майка, Света Богородица, е родила 5 сестри и още 4 синове. Отричаме се от тая лъжа и от други подобни лъжи, които се сеят между християните. Моля Те да ги разкриеш, да ги изобличиш тия лъже пророци и лъже учители. Ти ни предупреждаваш, че ще се появат много лъже учители, много лъже пророци. И затова Те молим да ни пазиш и да ни ръководиш. Господи, искаме да вървиме по Твоите стъпки. Искаме да влезнем през тесните врата. Искаме да вървим по тесната пътечка, която води в живот вечен. Ние Те молим за тези наши брати и сестри, за брат Петко, за майка му, Снежанка, за Йоанита сестра му, които са в много тежко състояние. Помогни им да се откажат от тая партия. Да се откажат от това комунизъм, който си е сатанизъм. Господи, помогни им да се откажат, за да бъдат изцерени. Защото реките от кръв, които проляха комунистите, викат към Теб за отмъщение. И те трябва да се откажат от тая партия, да се откажат от това комунизъм. За да можеш да ги помилваш, да ги благословиш и да ги изцериш. Молим Ти за всички тия нужди, които прочетах тук, в тия бележки. Амин. Ти ги познаваш до един. Ти си везде същ. Ти знаеш всяка нужда. И затова Те молиме, Отче Святи и Праведни, приеми тези бележки като писмени молби чрез името на Твой единороден и възлюблен Син пред Твоя небесен престол и заповядай да бъдат разгледани и да се отговори на нуждите на тия брати и сестри според нуждите им, според това, от което се нуждаят. Едни имат нужда от изцерение, други имат нужда от работа, трети от квартира. Моля Ти всички да ги благословиш и да ги помилваш. И сега погледни на нас, Отче Святи и Праведни, през кръвта на Твой единороден и възлюблен Син, през жертвата на Божия Агнец. Погледни на нас, Отче Святи и Праведни, и молиме Те, Твоята ръка да застане над нас и да ни пази от бесовете. И особено Те молиме, Твоята ръка
да застане над сестра Розалия и над Криси и да ги пази от бесовете, които ги атакуват и съсипат живота им. Спаси това семейство, Господи! Смили се на това семейство! Молиме те, Господи, за брат Янко, който е в тежко състояние в болницата. Молиме те, изцери белия му дроб. Изцери белия дроб на брат Янко. Господи, изцери го и помилвай го. Сине Давидов, молиме те за брат Антуанет. Разреши проблемите му. Объркал се и затънал е, Господи, измъкни го от това състояние. Помогни му да се освободи от тия задължения и проправи пътя му да тръгне по тесния път, за да стигне до светлината. Ето той. Те е послушал за някои неща. Ти му даваш видение и откровения, но му дай сила да може да върви след теб. Смили се и за другите брати и сестри. Смили се, Господи, за сестра Фиданка, която след преминаването на тая болест е изпаднала в тежко състояние, в криза, в страх, паника така. Моля те да изсериш нея и всички останали, които са минали през това заболяване и в резултат на това заболяване имат усложнения по един или друг начин. Някои са получили болки в ставите, в колената, в краката, други в ребрата, трети имат болки в белия дроб, някои имат затъмнение в белите дробове. Молиме те всички тия наши брати и сестри, които имат нужда от пълно изцеление. Освободи ги от този демон на коронавирус. Да напусне телата им. Да напусне душите им. Да напусне духовете им. Да напусне домовете им. Те да бъдат изцелени. Господи, върлува момента грип в България. Доколкото чувам Благоевград и други градове, и то особено между малките деца, ние те молим, Господи, спри, спри тая пандемия от грип. Моля те, опази децата на България, опази и младежите, учениците, опази и възрастните. Молим те, опази България от мор. Амин. Опази България от кръвопролитие. Амин, Господи, те знаеме какво означава този сън, който си дал на брата с тия бомби. Това може би са някои нещо ще научим, ще чуеме и дали наистина ще падат ракети, снаряди и бомби в София, не знаеме. Но знаеме, че ти можеш да ги спреш. И затова те молиме да дадеш мир на България. Амин, да дадеш мир на София. Амин, да дадеш мир на Йерусалим. Амин, да дадеш мир на Израел. Алилуя! Да дадеш мир на Русия. Амин, да дадеш мир на Украина. Амин, Господи, погледни тия дечица разпръснати. 5000 деца са се пръснали. Господи, са напуснали домовете си. Моля те, Господи, аз вярвам, че тия 121 дете, които са били убити, техните душички са при тебе. Да, Господи. Но ето ти ми откри, че техната кръв вика към теб за отмъщение. И затова ние те молиме, Господи, вразуми ги тия управници да спрат това безумие. Амин, Господи. Не може да бъде оправдано с никакви материални средства, Господи, и богатства избиването на деца. Не, Господи. Ние те молиме да ги вразумиш, Господи, тия управници на целия свят. Амин. Защото и те се правят на много големи благодетели,
но ништо не правят. Милост Господи. Господи, чакат да видят какво ще стане. Моля те, Господи, да ги вразумиш, да вземат твърди решения и да се спре това безумие. Но ние знаем, че ще се изпълни Твоята воля. Но Ти си ни заповядал да се бориме за мир. Мир по целия свят. И затова те молим за мир в църквите. За мир в домовете на християните. Лукавия е той, който се промъква в домовете на християните и създава бъркоти. Молиме те, Господи, запрети му да напусне домовете на християните. И сега всички заедно искаме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Създавател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, на рабство се слави Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе. Да бъдат осветени чрез Твоето присъствие. Нека силата на Святия Дух да протече през тези дрехи и те да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, Святи Душе, мини от Тебето на главите на болните до пръстите на краката и ръцете им. Премини през цялото им тяло. Премини през душите им и духовете им. И пропади, и свържи, и схвърли всеки болестен и лечил дух да напусне телата, душите и духовете на болните. И да отидат тия бесове, болестни духове, там, където Бог им е определил място. И да не се връщат, нито да увреждат други души. Амин.
каза на Христос. Забравя Петко от Англия. Да. Фуражката обикновено е като за офицера, но гледам, че и войници носят такива фуражка. Виждам една фуражка така военна. Да. И на нея не виждам добре герба, обаче една петлодска има. И ми се така, че това е всъщност формата на СССР. Да, армията на Съветския съюз. Ама и на нашите петолъчки аз имах. Не ме вкараха в парата, защото моята петолъчка беше четири лъчка. Един лъч беше отчупен. И ме срещнаха комендантските и вика, бе, аз си погледни петолъчката. Това не е вика петолъчка, това е четири лъча. Я ела тук с мене. Боже, знак си четири. А тук е интересното, че като герб има и на герба знаеш, че на, и на България на герба отгоре имаше една петолъчка. Имаше петолъчка. И всички герба, петолъчка, това, което не знам. Еми да се откаже от петолъчката. Ние му говорим, обаче той не приема. Вика, това не е, това не е важно. Как не е важно? Ищар. Магиосницата Ищар от Вавилон. И където отиде тази петолъчка, там става Вавилон. Нема значение. Синя петолъчка, червена петолъчка, зелена петолъчка. Нема значение. Петолъчка. Спасявайте се. Сега, ние като му говорим така, ние му помагаме. Той иска, нали, болните искат, просто те кажат ние да се съгласяваме. Ама ще си изберете, ако се съгласяваме. Отиваме при болни хора и им казваме, бе хора, направете това, откажете се, това напред. Чакай, чакай да ти обясниме. Какво ще ми обясняваш? Какво ще ми обясняваш? Ти умираш. Признай си, кажи. Глупал съм, прелюбодействал съм, това съм правил. Доносничил съм. Ваше свидетелство съм, ние сме свидетели с Димчо за мъж и жена, болни и двамата от това, какво беше на краката там? Бюргер. Мъжа православен, нали? Тя е от Божия църква. Бог и цари, мъжа не е нея. Той не е кръстен святия, но тя е кръстен. И какво е остана накрая? Накрая се оказа, че тя е лъжен свидетелство на предсъда. И викаме цето, що ли го каза преди молитва? Немаше да ти отрежат кръка. Като ти отрезаха къда, тогава го каза. Разберете ми, за да има нещо, има нещо. За да има нещо, има нещо. Казваш си греха и Бог те освобождава и те изцерява. Обаче, държиш ли на тая партия, сигурен ли си, че тя ще направи рай на земята, загубен си. Защо? Защото не може да направи рай на земята. Нали, питаха като дойде това демокрацията, пред това съм запомнил, един дядо го питат пред университета. Дядо, може ли да се направи рай на земята? Рай, вика, на земята не може да се направи от грешници. Особено, ако са пладнешки кръци и разбойници. Така е. Пладнешки кръци и разбойници ще правят рай. Милиардери ограбиха държавата, ограбиха и Русия и това и ще правят рай на земята. Рай се прави от светци. От светци. Къде ги тия светци? Имаме един свети Иванилски. Е, има и други, ама ние не ги знаем, не ги почитам. От светци се прави рай. Петко, чуй ме, откажи се от тая измама и от тая лъжа. Това е лъжа. Не е верно това. Това, тая лъжа се проповядва и тая лъжа е враг на църквата. На Христовата църква, аз съм го чул и го изповядам пред Бога тук. На мене ми е казал полковник Владимиров. Партията е враг на църквата. Чувате ли? Да. Партията е враг на църквата. Църквата е враг на партията. Обаче аз не съм враг на партията. Ето тя била партийка. Мен не ме интересува. Ако някой партиен член дойде тук и каже, искам да повярвам. Искам да предам живота си на Исус. Господ ще го приеме, ще го изцери и ще го благослови. И ние сме свидетели на Стоянка Карушкова,
бивша партизанка, комунистка, покай цари от рак, покай цари от рак. Разбирате ли? Но ако държиш на тая лъжа, Бог не може да действа, разберете ми. Има да стане. Те искат по-техно, по-техно. Така станахте с вас, това се подобри, брат му. Ето, брат Патрико, нали, е тук, ще ви каже. Той ги попита. Абе, момчета, вие защо сте го извикали, брат Петър? Защо сте го извикали? Еми, дали чакай да обясним, ама какво ще ми обяснявате? Иска да ми обяснят, че Исус Христос е възкръснал в събота. Абе, не е възкръснал в събота, бе, не ми говорете тия глупости. Не ми говорете, отиваме после с Димчо в същата история. Димчо каза, абе, махнете, махнете да ви кажем, вие сте ни извикали да се махнете. Не, ти ще махнеш. Така ли ти каза? Ти ще махнеш. И прибрахме се късно дома у нас с Димчо и той звъни по телефона и реве по телефона. Еми брат Петре, еми, ми Васко вика, ми Васко умре вика. И какво да правим? Ти ще махнеш. И, като ме каните ви, и аз ви казвам, отречете се от тази партия, отречете се и искаш ли да живее? Искам. Отречи се. Отречи си Бошите и Царите. Да, давай до там. Искам да завърша с те, че тук са дава и гена. Тая петолъчка, щом се дава, трябва Петка да ми чуе и да разбере. Да разбере, че цялата тая информация, това учение, Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, всичко това е една голяма лъжа. Една магия, една магия на Иштар, която омагьосва хората. А в, между другото, в тия протоколите на други другари, франкмасоните, е записан. Пуснете лъжата, братство, равенство и свобода между народите, те ще нагълтат тая лъжа и ще видите какво ще стане по света. Пуснете я тая лъжа, братство, равенство и свобода. Равенство, не може да има равенство. Ето аз говоря с тия, ето тя учителка ще ми каже, не са равни. Имаше едно момче в... Иво тук ли е? Иво дойде по едно време, ама май може си отишъл. Негов роднина. Учителките в дома към Марци ми казват, има едно момче тук в този клас, който се отличава от другите. Отличава се от другите. По-бързо възприема, по-лесно помни. Това момче няма да остане необразован. И това момче стана хирург, стана лекар. Тя лекарката, та учителката го видя, че той се отличава от другите. Значи не са равни. Защо е така? Ами защото баща му и майка му са живяли сигурно благочестив живот. И това дете е благословено. Оттам идват нещата. Оттам идват. Карай натам. Искам да обясня, че под петолъчката е герба на Съветския съюз. Значи, той вижда и герба на Съветския съюз. Съветския съюз вече като дойде пропаганда, чух, че го наричали империя на злото. Да, то си е, това, то си е така. Знаеш там. Ама нема го, той е умрял Съветския съюз. Те сега искат да го възкресат. Много хора за него, за това хубави времена и за нас, че по това време е хлебел от биотристо и казва, ай да не продължава. Сега, за брат Янко... Да, за брат Янко е важно. Начиния, и има и ни от пушалки, ги знае, се отпускат с сифони с тях. Това начини и от пушалка, когато се запуши нещо по канализация. Това има нещо за пушване. Той, там, какво означава? Некои досеща ли се? Това с когато се запуши канализация, трябва да се отпуши, да се почисти. Ама канализацията, ама дали няма запушване на духовните неща, иначе тия другите, те ще се отпушат. Ама не, мисля, брат, духовно. Моли ли се, Янко, чете ли Божието Слово, ходи ли на църква, ходи ли или напоследък е решил, че църквата не му трябва? Сестра Фиданка
Една черна дъска, сега бе да знам, майки няма вече в училище. Едно време имаше, да. Нещо е написано с табишир по нея и нещо се пише, ама не мога да разбера какво се пише. И не мога да го прочета. Фиданка да седне и да си напише на един лист, да ме чуе Фиданка, да си напише греховете, които е извършила след новорождението, след покаянието. Защото много християни си въобразяват, че след като са били новородени, кръстени със Святия Дух, и след това може да си правят какво си искат. След като сме се новородили, кръстени и така нататък, и вършиме смъртни грехове, няма да стане само с една молитва. Ама аз ще си ги кажа на Бога. Ти си ги кажеш, ама няма да стане. Трябва да ги изповядаш. Дали? Казвал съм ви, повтарям, иди в Хаджи Димитър и кажи на Тодор Енчев. Години наред се молите да ви дам дарба на изцеление. Такава дарба няма да ви дам. Ако искате да оздравявате, изповядвайте един други му греховете си, молете се един за друг и ще оздравявате. И аз отивам. Една сряда след молитвата. Има ли някой нещо да каже? Има. Аз казвам това, което на вас казвам, а той казва. Брат Петре, това, че църквата се моли, не е грях. Това, че искаме от Бога дарба на изцеление, и това не е грях. А това, че ти казваш, че трябва да изповядаме греховете си един за друг, това няма да стане. Ние не сме православни и католици, за да си изповядаме греховете. Ние си изповядаме греховете на Господ. Ние се изповядаме греховете на Господ. Така че ще продължим да се молим за тая дарба. И добре, продължавайте. И аз сънувам сън. През нощта. За тия думи Тодор Енчев го свалям от амвона. И аз отивам и го казвам в църквата. За тия думи Тодор Енчев те сваля от амвона. Тодор Енчев, Бог го сваля от амвона. Качвам се. Повтарям ги тия работи, ами ги запомнете. Качвам се във влака и виждам брат Борис. О, брат Борис, ще пътуваме заедно, ще си говорим и до София за Божите съдби. Ти ли бе? Ти си казал, че бъдженака ще слезе от амвона. Това никога няма да стане. Брат Борис, ако аз съм казал, може да стане, ама може и да не стане. Ама ако Бог е казал, сигурно ще стане. Брат Борис, няма да стане. Разбирате ли какво става? Пастир, старейшина, главен старейшина на Божия църква. Няма да стане. Обаче стана. 48 за, 89 или 95-6 против. И го свалих от там Бог. Защо? Защото Бог каза. Жена му като стана, как не ви е срам? Нощно време, подготвя си проповеди тук, а вие вика да гласувате против него. Тя не знае горката, че Господ е казал. Те не са виновни. Господ е казал. Разбирате ли? Искате ли изцерение? Изповядайте греховете си. Абе, изповядайте греховете и ще живеете. Криете греха, ще измрете. Нема да стане. Ама ние ще отидем и къде ще пътуваме, това ще направим. Правете какво искате. Бог е казал. Петър Велев не е казал да изповядваме греховете си. Святия Дух чрез апостол Яков казва, искате ли да оздравеете, изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. За да оздравеете. А той казва, това го правят православни католици. Кво правят? Изпълняват Словото Божие. А ние? Нема да го изпълняват. Е, като не го изпълнявате, нема да оздравеете. Казвайте на това. Съмбомет пуска бомби. Да. Информационни лъжи и облъчване с лъжи. Информационни лъжи и облъчване с лъжи. Това чувам, това казвам.
информационни лъжи. И облъчване с лъжи. Облъчване с лъжи. Сега, човека е сънувал сън. Наш брат е сънувал сън. Самолет лети над София и пуска бомби. Това е. Ама ти информационни лъжи, какво общо имат с него? Той сигурно го е страх и чака да паднат бомби. Не, а може би аз да предложа тълкование, че хората непрекъснато са облъчвани с лъжи от медиите и така нататък. Може и това да е. Може и това да е. Аби молете се, Господи, опази София от бомби, от лъжи. Обаче, брат Христо, обаче, ако дойде самолет и почва да пуска бомби над София след време, ти какво ще отговориш на това тълкование? Е, как нищо трябва да отговориш? Ти си казал тълкование. Ти трябва да отговориш. Е, нека да се моят други за мен, ако е отложав. Ако представи си, дойде такава ракета или почва да обстрелва. Само няма да дойде, брат Петре. Тая имате ни кинжали, дете от 2000 км плюс минус 10 см. Така че, ако Бог позволи. Ако Бог позволи. И за управниците. Ако искаме тих и спокоен живот, първото му трябва в две, втора глава, да. Молете се за високо поставен и ниско поставен. И по-нататък, цели си. За да помине тих и спокоен живот. Тих и спокоен живот. Тих и спокоен, да. Да изпълняваме този стих. Не аз, Господ каза. Е, ние се молиме. Обаче ти управници вика, трябва да пратиме на Украйна ракети и такива работи и то управник. Ние се молим Господ да прецени какво. Като се моли за управниците, Господ знае какво да прави. Добре, се молим и за управниците, Бог да им даде акъл. Амин. Кажи, брат. Значи, имах едно видение при първата молитва за тези, които казват за украинците, че така им се пада. Бие ги яко прът по гърбовете. Какво ги бие? Яко прът ги бие по гърбовете. По гърбовете ти, дето казват на украинците, така им се пада. Ще ядат бой. За нуждите, които издигна от дясна ръка с бележките, един гълъб държиш, бял гълъб. Угодно е на Бога да се представят всякакви нужди пред Бога. За изцеление, за благословение, за работа, за всяко нещо, представайте го пред Бога. Така, за защита на събранието, виждам един орел, разперил крила и под крилата му сме ние защитени. За Антоанет да изповяда всичките си грехове на майка си или на който там. Е, на защото явно има нещо, за да е в това състояние. На човек, на когото, на християни, на който има доверие. Нали, православната църква е приела, че има доверие на свещеника. Обаче се оказа, че някои свещеници във времето са били завербовани и не може да им имаш доверие. Но ти се намериш подходящ, верен другар, верен брат, да изповядаш греховете си и ще бъдеш освободен. Ако криеш греховете си, не се получава сега. Неговия грех, това, което е извършил с тия заеми, тук, неговия грех е първо, че не е бил редовен на нашите събрани. Тук в това събрание аз съм казал много пъти, не взимайте заеми, защото който взима заем, става роб на заемодавеца. Не взимайте кредити. Защото който взима кредит и става роб на кредитор. Не взимайте! Не взимайте! Това не са думи на Петър Велев, това е Слово Божие. И той, ако ги е чул, ще трябва да си замисли. Но сега младите хора, нали, аз мисля, че ви казах, обажда ми се от Германия някакъв младеж и казва, вземах 5000 евро, вика, в Гърция бех,
Брат Петре, да ги връщам ли? Е, как няма да ги връщам? Ама аз избегам в Германия, аз не съм в Гърция. Абе, момче, греха ще те намери, бе. Ама те гърците вика, взимат заеми и не връщат. Ама кой те лъжи, че не връщат? Ще те намерят и ще ти ги вземат. И ще ти вземат, ето. Тинчо да ви кажа, я няма да платим. Я няма да платим, като дойдоха, вика, и почнаха да му описват. И да виж как плати на бърза ръка. Ще плати, като дойдат мутрите, воният с големите тояги и ще види дали няма да плати. Не взимайте кредити, моля ви се, Господ го говори това. Дай да си поживее, па после да става каквото иска. Е, карай, давай натам. Всяка капка пролята кръв може да бъде измита само с кръвта на убийците. Разбирате ли какво ще се случи? Е тия, дето ги рекламират сега, тия меч, ракетите, дето на половин метър може да падне и да оцели. Е, той ще оцели, ще избие децата, а то, дето е натиснал бутона, какво ще му се случи? Господ не го ли вижда? Не го ли вижда Господ, че ще избие деца и тати и жени там? Но той е задължен, защото он е, ако зад гърба му неговия офицер, ако натисне бутона, той ще му пръсне черепа. Отзад и той натиска, какво да прави? А какво ние трябва да правим? Ако нас не мобилизират? Тук е въпрос. Ако нас не мобилизират и казват, Петре, натисни този бутон и Москва ще гръмне, Кремъл ще изчезне. Натисни този бутон. Какво трябва да направиш? Да натисна бутона ли? Не. Нема да натисна. Ще ти застрелям. Застреляйте ме от тия прибор. Застреляйте. Мир. Мир в църквите, в домовете, мир в държавата. Спомнете си Ниневия. Какво стана в Ниневия, за да бъде спасен? Покаяние, молитви. Молитви. Милост Господ. И за дрехите виждам един голям пътнически кораб. Обикновено лятно време акостират пътнически кораби по морето. Ама те са огромни. Те в тях има няколко десетки хиляди хора. Това показва все пак, че трябва да сме обединени и да се молиме в църквите и един за друг. И Бог да ни помага. Бог да ни благослови. Ами, друг, има ли? Да. Защото понекога има и после ми казват. Кажи, ти ли искаш, има ли някой нещо? Ти имаш някой, ако имате откровение, някой казвайте, не крийте. Не откровение, аз искам да кажа, че преди известно време в Братска любов имаше статия за един пакистанец. Пакистанец, на който Господ му говори, му среща Исус Христос. И той казва, че му е казал, че през 23-та година ще избухне Трета световна. Да. Какво ще стане? Трета световна. А, кога? Значи това съм го чел в малко по-друг вариант, където казва, че тази година, 2022, щало да има война между Пакистан и Индия. Значи явно има няколко версии на това, но това нещо, сами си правите изводите, какво представлява това. Как ги бомбите? Лъже пророчество. Ето дето брат Христо каза за бомбите. Ето жив пример. Лъже пророчески. Ако няма война. Сега много аз брат Енчо Тодоров го познавам от момче, от младеж. Ходеше на църква, тук беше студент в София. Познавам го, много е ревностен. Много е ревностен. Обаче, неговото братска любов пишеше, че Тръмп ще спечели изборите. Кво стана? Не ги спечели. Ли? Е, какво е това? Ми, това е лъже пророчество. А той трябва да излезе сега в едно опровержение и да каже, брати и сестри, повярвахме на този брат от Америка, той дойде тук в Родопите, Тръмп ще спечели изборите. Ама, а те пишат, ами, те са фалшифицирали изборите.
е, че Господ не знае ли, че ще ги фалшифицира. А Господ не знае ли какво ще става. Това е лъже пророчество. И това ви казвам, внимайте какво четете и как ви не се, а, не гълтайте тия измислици. Немало коронавирус. Това било измислено. Немало такъв в неговото там, в братска любов. Ма те избреха толкова хора от единия край на земното кълбо до другия. Руснаците казваха, че няма. По 6000 души умират на ден в Русия от коронавирус. А няма коронавирус. Ама те умират от друго, ама ги пишат, че са коронавирус. Това, което аз знам, защото Бог ми открил, коронавируса е демон. И той атакува хората, които вършат смъртни грехове. Искаш ли да не те хване коронавирус? Пази се от греха. Пази се от греха. Това е. Ей, как да се пазим, като сме грешни, брата? А? Как, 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 как? Какво? Как да се пазим, като сме грешни? Как да се пазиш от грех? Това е го. Пише там да туриш ключно устата си. Некъде в притчи пише. Служи ключно устата си. Служи лепенка на устата си и ще намариш греховете. Защото много грешим с устата. Има ли друг някой да има някакво откровение? Ако не, да се изправи. После, Иване, като свършим. Айде. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.